Уважаеми дами и господа, добре дошли на първото годишно събитие, посветено на прогреса на България по плана за възстановяване и устойчивост. То се организира от представителството на Европейската комисия в България. Аз съм Саша Безуханова, основател съм на Think Tank MoveBG, ще бъда домакин на днешното събитие. Искам да благодаря на всички, които са тук в залата и на тези, които ни следват в социалните медии, за това, че проявяват интерес към днешната дискусия. Очаквам да имаме добър диалог и градивен. Най-напред бих искала да припомня защо беше създадена програмата Next Generation EU, проекция, на която са плановете за възстановяване и устойчивост в страните членки на Европейския съюз. Както видяхме и в краткия филм за начало, затварянето на COVID-кризата показа на всички ни каква стойност има свободата като ценност. Стойност, която ние бяхме забравили. Заедно с това обаче, това затваряне и кризата уявни необходимостта от дигитални умения и качествени дигитално базирани системи за гражданите и бизнеса. Те са необходими, за да можем да живеем пълноценно в 21 век. Ние също си припомнихме какво означава да дишаме чист въздух в градовете и вярвам, колективно осъзнахме, че без забава трябва да възстановим нарушения баланс с природата, чиято основополагаща роля за живота ни сме подценявали. На днешния ден, в който ние имаме отново по-високи от нормата емисии в София, като че ли с още по-голяма сила си припомняме тази необходимост от спешни мерки. Какво означава това в практически план? То означава да им ревизираме индустриалните ни модели и да преминем към икономика, която е по-щадяща за природните системи, да създадем механизми за ефективно използване и преизползване на ресурсите в бизнеса и в ежедневните ни практики, да мобилизираме науката за намиране на нови технологични и екосъобразни решения за живота ни. Тъкмо с тази мотивация и отговорност към бъдещето, Европа създаде Next Generation EU, една амбициозна, холистична, паневропейска програма, която цели да осигури не просто ресурси за преход към дигитално базирана и зелена икономическа среда, но и да подготви гражданите за работа и живот в свят с променени условия заради дигиталната свързаност и климатичните промени. С системната програма от реформи и инструменти на Next Generation EU, като надграждащ механизъм на зелената сделка, Европа задава модела за устойчиво развитие и просперитет за света в годините напред. И за България, както и за всяка държава членка на Европейския съюз, е предимство да бъдем част от този процес. Войната на Русия в Украина и последвалата от нея енергийна криза, както и зачестилите кибератаки, затвърдиха с по-голяма сила неотложната нужда от дигитален и зелен преход в енергетиката, икономиката и обществените системи на държавите ни. И за да контекстуализирам нуждата от качествено и своевременно реализиране на плана за възстановяване и устойчивост, ще припомня фактите. Природата осигурява екосистемен ресурс на глобалната икономика в размер на 120 трилиона евро годишно под формата на питейна вода, вода за индустриални цели, храна, чист въздух, продуктивна почва, гори и океани, които абсорбират въглеродните емисии. Природата е която държи ключа за просперитета ни. България има привилегията да има 34% защитена от Натура 2000 територия и относително чисти реки. Важно е да се грижим умно за този капитал и ПВУ дава инструменти и ресурс за това. От друга перспектива,
Климатичните промени, предизвикани от човешката намеса, изискват незабавни корективни действия, ние го знаем, но може би и не всички от вас знаят, че днес света харчи близо 300 милиарда евро годишно, за да адресира последиците от природните бедствия, които за жало стават все по-интензивни. Редом с драматичните ефекти за живота на хората, те представляват сериозен риск пред бизнеса, нарушавайки сигурността на производствените системи и веригите на доставка. Ние всички знаем, че само последиците от поройния валеж в Карловско преди месец струват на България 80 милиона лева или може би междувременно много повече. Това са пари, които не отидоха за образование, не отидоха за инфраструктура, не отидоха за развитие. И това е само един малък пример от многото, които могат да бъдат дадени в контекста. Друг аспект от глобален характер е нарастването на емигрантската вълна заради неблагоприятните условия за живот, породени от глобалното затопляне. ООН алармира, включително на конференцията за климата в Египет, която тече в момента, че през следващите две десетилетия се очаква 100 милиона климатични мигранти да потърсят по-добри условия за живот. Ние знаем от опита ни, че Европа е целената дестинация и първа спирка за това. Заедно с това, на прага на ерата на автоматизацията, едва 27% от европейските граждани имат цифрови умения над основните, а само 19% от предприятията в Европейския съюз продават онлайн. За България данните са по-алармиращи. Под 8% от хората имат умения над базисните за сърфиране в интернет, а бизнесите, които са излезли на онлайн пазара, са едва 10%. Данните са от публикувания преди два месеца актуален доклад на ДЕСИ. Тези хора и бизнеси са с лимитирани перспективи за пазара на труда и конкурентност в ерата на автоматизация, в която живеем. Решенията на всички тези проблеми, които изредих, търси и дава програмата Next Generation EU и плановете за възстановяване и устойчивост на държавите. Амбицията на програмата да направим Европа по-екосъобразна, по-цифровизирана и по-устойчива е билет за просперитет и качествен живот в бъдеще. Защото икономиката на бъдещето е зелена и дигитална, а цифровите умения и живот с грижа за природата са вече част от базовата грамотност. Нужни са значими реформи днес, но и перспективата е голяма. Екосъобразната икономика създава бизнес перспективи в размер на 10 трилиона евро и близо 400 милиона нови работни места до 2030 година. Ние искаме и трябва да сме част от този процес и Европа ни дава рамката. Затова е важно тук в България да сменим наратива. ПВУ не е финансов ресурс и ограничителни мерки от Европа, а е магистрала за просперитет. Нужно е да мотивираме всички заинтересовани страни да работят с тъкмо такова разбиране и без отлагане за трансформационния дневен ред и перспективи, които ПВУ задава. Затова за участие в днешния форум сме поканили представители на всички заинтересовани групи, ще чуем европейската перспектива, ще чуем представители на институциите, на бизнеса, на профсъюзите и разбира се, чрез тяхното онлайн участие в дискусията ще се включат гражданите. Да започваме! Най-напред бих искала да поканя господин Цветан Кюланов, който изпълняваш директор, изпълняваш длъжността ръководител на представителството на Европейската комисия в България, за приветствие към тук присъстващите и към зрителите на днешния форум. Господин Кюланов, заповядайте. Панелисти, уважаеми дами и господа, планът е тук. Планът не е само одобрен,
но плана вече работи. Добре дошли от името на Европейската комисия на първото годишно събитие по плана за възстановяване. Благодаря и на колегите, които се грижат за нашата техническа обезпеченост. На първо място искам да поздравя и да благодаря на държавната администрация и на колегите от Европейската комисия наистина за неуморните месеци работа, за да стигнем до тук. В рамките на една и съща календарна година имаме не само одобрен план, но имаме одобрено първо плащане, както и уверението, че парите физически ще стигнат в България до края на годината. И парите са в размер на почти една четвърт от всички средства, предвидени за България. Годишните събития дават възможност да направим оценка и равносметка до къде сме стигнали, на къде искаме да вървим от тук нататък. В случая на България, според мен, ситуацията е малко по-различна. България вече върви по своя път. България не е на кръстопът, тя не трябва да решава. Тя вече избрала своя път. Път към по-модерна икономика, по-добро образование, по-добро здравеопазване. За да постигне тези цели, през следващите месеци България ще трябва да предприеме решителни стъпки. Решителни стъпки в ключови области, като енергетиката и върховенството на правото. Ние от Европейската комисия стоим плътно до България, за да й помагаме да се движи все по-уверено и все по-бързо по пътя на модернизацията. Пожелавам на всички успешно събитие, както и спорна работа в следващите месеци, за да можем година след днешната дата, когато се съберем отново, да се поздравим с извършените инвестиции и реформи, които, обещавам ви, ще стават все по-осезаеми и за българския бизнес, и за българските граждани. Благодаря ви. Започваме с първия панел. Той е посветен на това какъв е прогреса на България по изпълнение на плана и това какви са първите стъпки, които предстоят. Както виждате, до мен тук са Селин Гауер и министърът Анас Пеканов. Ще започна с въпрос към госпожа Гауер. Вие сте генерален директор на работната група за възстановяване и устойчивост в Европейската комисия. Познавате добре и българския процес. Да приземим малко Next Generation EU към българския план за възстановяване и устойчивост. Какви са според вас достиженията към момента и какви предизвикателства стоят пред България, за да можем да изпълним пълноценно целите на плана? Госпожо Гауер. Thank you very much and good afternoon. Добър ден на всички. Много ми е приятно, че съм сред вас. Това първо годишно събитие по изпълнението на плана в България. Тези събития са важни за диалога, за изслушването, да видим докъде сме стигнали. Докъде сме стигнали, какви са постиженията? Първото е да одобряването на плана. Поради бурния политически живот в България, този процес беше труден и плана е хубав, освен че е одобрен, защото се занимава с отдавнашни предизвикателства за България, върховенството на закона. Това година след година, след разширяването, имахме преглед на тази проблематика, но все още имаше стъпки, които трябваше да се предприемат. Сега има и строг график, освен че са залегнали в плана, за да осъществи страната тази огромна стъпка, също така да изгради съгласие по тези реформи. Бяхме в парламента сутринта, беше хубаво да видим, че това се дебатира. Втория основен проблем в плана е декарбонизацията. Трудно е за България, трудно е за всички страни членки да се откажат от въглищата, но е задължително заради общественото здраве, както и вие посочихте, и заради конкурентоспособността в бъдеще. Плана не само очертава
пътеката на декарбонизацията за страната, но и осигурява средствата за нея, като подпомага алтернативни източници и като смекчава социалните последствия. Третият елемент, който е много важен, е социалното включване, особено минималния доход, минималната заплата. Това беше постижението, което обуслови този качествен план. Сега, за изпълнението имаме малко време до 26-та година, но България вече успя да изпрати първата заявка за плащане, което ще бъде одобрено с няколко дни. Това е добра вест. Има си проблеми, защото е амбициозен плана и има само 3 години за неговото изпълнение. Контекстът е много особен, но той прави изпълнението още по-нужно. Така че трябва да имаме кураж, политическа стабилност, за да се приложат тези реформи, инвестиции, без да се бавим, без съмнение, без да губим време. Ето това са основните предизвикателства. Благодаря, това беше точен отговор и категорично ясно послание. Продължим с господин Пеканов. Министър Пеканов, вие имахте така привилегията да водите подготовката на плана в предходните две правителства, както и отговаряте в момента непосредствено за първите стъпки в изпълнението му. Кажете от ваша перспектива и от перспектива на правителството докъде сме и какво предстои. Ако искате, можете също да излезнете, да говорите. Благодаря ви. За мен е изключително чест да бъда днес тук. Благодаря на организаторите, благодаря на службите на Европейската комисия и на представителството на Европейската комисия. България, уважаеми дами и господа, уважаеми госпожо модератор, днешната дискусия е важна. Защо? Защото тя е добра възможност да споделим идеи, да споделим първите уроци по изпълнението на този важен механизъм, да дадем повече видимост на плана, да видим и какви проблеми евентуално могат да седат пред нас. Знаете, целта на българския план за възстановяване и устойчивост е да предостави финансова подкрепа за осъществяването на редица инвестиционни проекти и реформи, които, честно казано, да променят страната ни. Той беше отговор на кризата, предизвикана от коронавируса, но гледа напред, гледа в бъдещето и трябва да адресира всички тези въпроси и предизвикателства на бъдещето. Планът съдържа 47 реформи, 57 инвестиции, които целят насърчаване на икономическия растеж, заетостта, адресиране на всички тези теми на 21 век, за които искаме да бъдем по-добре подготвени, за които искаме да сме силни в това как се справяме с тях. Българският план за възстановяване устойчивост е отчасти пътна карта за ясни инвестиционни проекти с ясно разписани технически детайли, както и за реформи, законодателни промени, които да отговарят на ясно зададените цели. Те са в 12 отделни компонента и аз съм сигурен, че всеки един от тях адресира именно проблемите пред българската икономика. По отношение на това как по-бързо да настигаме най-развитите икономики, по отношение на цифровия преход, на зеления преход, да помагаме на предприятията и гражданите, да помагаме на конкурентоспособността, икономическия растеж, заетостта, териториалната кохезия, сближаването, ключови инвестиции в сферите здравеопазване, образование, социалната сфера, транспорта. Нека да започна, като ви припомня как започна всичко през март 2020 година. В началото на кризата, предизвикана от пандемията, редица страни започнаха да коментират в Европейския съюз възможността да се вземе общ дълг, за да се адресира тази ситуация. Всичко това изглеждаше в първите дни практически невъзможно. Само 4 месеца по-късно Европейския съвет се обедини, а след това и страните членки взеха осъзнатото решение и ратифицираха именно механизма за възстановяване и устойчивост. Механизма, който показва, че имаме нужда от общи решения, за да се справяме с големите кризи.
Това със сигурност не беше лесно. Знаете, че има много различия по въпросите на това каква трябва да бъде структурата на икономическия ни и паричен съюз в Европа. Има страни членки, които имат различни виждания. Но това и доказа, че в рамките на няколко седмици ние можем бързо да забравим предишните табута и да се движим напред по-адекватно и по-силни. Жан Моне казва, че Европа ще бъде изкована по време на кризи и ще бъде резултата от всички тези решения, които са взети по време на кризи. Българският план за възстановяване и устойчивост премина през доста перипетии, няколко правителства работиха по него и аз смятам, че всяко от тях е допринесло за неговия финален вид. Планът, освен пътна карта за инвестиции и реформи в България, е и договор. Той е договор между българската държава, подписан от редовния кабинет, и Европейската комисия. Това е договор, който ние трябва, ако сме зрели, да уважаваме и да се опитваме да следваме до толкова, доколкото е смислено и реалистично. Това е договор за отключване на нашия потенциал. Нека да дам няколко примера. И винаги започвам тук със сферата наука и образование, защото аз лично имам голям афинитет към нея. Вчера се радвам, че успяхме да посрещнем гостите ни от Европейската комисия и да отидем в бъдещия национален STEM център. Там, където ще се учат българските учители, българските ученици, българските бъдещи олимпийци. Националният STEM център и цялостната система за STEM класни стаи във всяко българско училище ще постигне най-важното, да достигне до най-голямото ни богатство, хората, да помогне да развиват техния потенциал, да използват своите умения, да надграждат, ще направи една по-привлекателна образователна среда, ще доведе младите хора в България, както и учителите, по-близко до научните достижения и технологиите. Аз искам всеки български учител да знае как да използва и да знае как да обясни на всеки един български ученик във всяко едно от тези 2240 училища, където ще бъдат изградени тези STEM класни стаи, да може да се обясни как се използват всички тези нови технологии, от които вчера видяхме някой пример. Искам всяко българско училище в края на плана за възстановяване и устойчивост да има по няколко 3D принтера, да има възможности да се учи, да могат да се учат децата на роботика, на artificial intelligence, на всички тези нови науки, на програмиране, на природните науки, химия, физика, инженерни науки и, разбира се, на страшната математика. Всичко това трябва да достигне до българския ученик, защото това са бъдещите български учени, които ще покоряват, надяваме се, световни върхове, бъдещите български олимпийци, надяваме се, български бъдещи Нобелови лауреати. Също толкова важни инвестиции ще бъдат правени в редица други сектори. Например, в сектора здравеопазване, с изграждането системата ХЕМС за помощ по въздух, с създаването на център за протонна терапия, с създаването на спешни центрове за помощ. В социалния сектор, изключително важната реформа на минималния доход, както и въвеждането на понятието за енергийна бедност, така че по-адекватно да се справяме с текущи проблеми, каквито виждаме в цяла Европа. В сектора транспорт, реформата на електрическата мобилност. Не на последно място, разбира се, планът задава изключително много инвестиции в сферата на декарбонизацията, изграждане на ВЕИ-та за собствено ползването, за ползване за бизнеса и домакинствата, изграждане на редица други мерки, които да правят българската икономика по-зелена и съответно по-устойчива в дългосрочен план. Реформи, които да позволяват това. Също така инвестиции в бизнеса. Аз благодаря изключително много на колегите от Министерството на иновациите и растежа, които успяха в много бърз порядък да стартират редица от процедурите. Процедури за модернизация на малките и средни предприятия, за модернизация и инвестиции в сектора, също така киберсигурност в момента има отворена процедура. И процедури, които се радват на огромен интерес. В сектора декарбонизация забравих и много важен проект за външното изкуствено осветление, по който имахме много важни разговори миналата година. Всеки от нас се учи в този процес на плана за възстановяване и устойчивост и аз миналата година научих от нашите много ефективни и полезни партньори от Националното сдружение на общините колко е важен този проект и ресурса за него беше повишен, а той ще стартира и съвсем скоро. Той ще доведе до спестявания в българските общини, нещо, което ние трябва да адресираме именно за да се подобряваме по линия на енергийната ефективност. Планът за възстановяване и устойчивост работи с резултати. Това е правилно.
ние ще получаваме парите само ако постигаме резултатите, които са зададени в него. Аз подкрепям този принцип и смятам, че ако България не постига резултатите, които са заложени там, е нормално и съответно да не получава напълно парите. Това е начинът, по който всички институции да се движат по-бързо, по който нашата държава ще успее да спази всички тези реформи. И не на последно място, всички тези реформи, всички законови промени, заложени в плана за възстановяване, са важни и нужни, но тук ще сложа специален фокус върху промените в сектора за върховенството на закона. Искам да поздравя министър Крум Зарков, както и да окажа благодарност към екипа на министър Йорданова преди него, тъй като това беше пример за приемственост между двата екипа, за надграждане, за постигане на целите, които са зададени, за финализиране на всички тези важни законопроекти, които аз съм изключително доволен, че служебния кабинет успя да финализира в сферата върховенство на закона. Те вече са входирани в Народното събрание и се радвам, че има и голям интерес от страна на Народното събрание към тях и ще можем да свършим работа, по която България дълги години не се е движила достатъчно бързо. Това са ключови реформи, които не са само по темата антикорупционната комисия, по отношение на главния прокурор. Не, те ще гарантират цялостната реформа на съдебната система, например, чрез въвеждането на закона за задължителната медиация, както и, например, изсветляване на обществените поръчки, така че да гарантираме, че всички тези европейски средства ще се използват по най-добрия възможен начин. В рамките на минута, добре, ако може да обобщите послание. Три. Разбира се, ще има забавения, ще има трудности. Механизма е нов и всички институции се учат как да го използват, как да го координират, как да го комуникират най-добре с всички социални партньори, как да го комуникират с бизнеса и как всички тези процедури да се движат по-добре и в същото време да изпълняват зададените резултати. Аз съм изключително доволен и благодарен на службите на Европейската комисия, че в изключително бърз порядък ние успяхме да затворим темата с първото плащане. Благодаря и на редовния кабинет, който беше предвижил голяма част от мерките. Знаете, че имаше един проблем, който МВР успя изключително бързо да реши. Една обществена поръчка, тема, която и в бъдеще ще бъде централна. Всички тези инвестиционни проекти трябва да се случват в зададените срокове, тъй като забавенията отлагат възможността ни да кандидатстваме за парите. Пред нас стои голямо предизвикателство с искането за второто плащане. Там има най-голям брой мерки, 66 мерки, от които 22 ще изискват санкцията на парламента и ние гледаме към народните представители и се надяваме с разбиране те да подходят към тази тема и да решат този казус. Не се и съмнявам, в заключение, че много от реформите и инвестициите са трудни, изглеждат нелеки, особено в сегашната ситуация, която доста сериозно променя цялостната картина в Европа и икономическата картина. Тези дни е модерно да се цитира Кенеди, сигурно сте забелязали. И нали знаете какво го питат, когато той казва, когато го питат, вие защо искате да достигнете Луната? Защо ще инвестирате толкова много в тази инициатива, толкова много средства? И той казва, ние решаваме да правим тези неща не защото са лесни, а защото са трудни. И това е, което институциите и държавата трябва да прави. Това мнение и това отношение към прогреса и към реформите ми се иска да имаме всички ние, да правим трудните неща, защото те ни правят по-подготвени за утрешния ден и съответно по-силни като общество и държава. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Пеканов. Преди да дам думата на публиката за въпроси, подгответе се, моля, с вашите въпроси. Бих искала аз да задам един въпрос към двама ви. Господин Пеканов, вие така докоснахте темата във вашето изказване за принципа пари срещу реформи, който този път се наложи във връзка с достъпа до ресурс за програмата. Искам да ви попитам, госпожо Гауер, и същия въпрос към господин Пеканов. Защо това е важно? Какво стои зад този модел и каква е така амбицията на Европа с принципа пари срещу реформи? If
fact that this program is combining reform and investment is unique. And this is what makes it completely different from, for example, structural funds that Bulgaria is well accustomed to. And why was it important? It was important for two elements. First, because the idea is not only to recover from the crisis. Първо, идеята е не само да се възстановим от кризата и да се инвестира, а също така да се направят икономиките и обществата по-подготвени, по-устойчиви за бъдещето. И всичко това се прави за зеления преход, за декарбонизацията, за дигитализацията, за да може всички общества да са по-добре подготвени за бъдещето. И за тази цел трябва да се направят структурни реформи, които да са насочени към дългогодишни проблеми, както се идентифицират през годините. И затова вече казах, сред темите това са върховенството на правото, декарбонизацията, либерализацията на енергийния пазар, социална и здравна реформа. За целта е да икономиката в бъдеще да бъде по-устойчива. Втората причина е, защото времевата рамка за реализация на реформите е много кратка, около 2 години. Така че ако за тази цел трябва да се направят и други реформи, за да може да се улесни усвояването на инвестициите. Ще дам 2 примера. Например, що се отнася до енергийното развитие, фактът, че улеснявате придобиването на разрешителни. Това е въпрос на регулаторна рамка, която улеснява този процес. Но това също може да бъде и реформа за улесняване на бизнес средата, като се намали бюрокрацията и като се намират по-добри места за инвестиции. Така че това ще ускори инвестициите като цяло. Така че от една страна трансформация на икономиката, от друга страна по-бързи инвестиции, за да помогнат на страната по-бързо. Госпожа Галър даде доста изчерпателен отговор. Имате ли нещо да допълните по този въпрос? За нас тук в залата е много важно да чуем и гледната точка на българското правителство, което вие представлявате днес. Винаги мисля, че мога да допълня. Мисля, че три главни аргумента има. Първият практически. През годините страните членки, тук не в частност България, всички страни членки, получаваха по линия на европейския семестър предложения от страна на европейските институции, как да се подобри отчасти законодателната рамка, как да се хармонизира по-добре. Истината е, че голяма част от тези предложения, не в случая на България, а всички страни членки, страните членки не изпълняваха до голяма част, в достатъчен аспект, тези специфични за страната препоръки. И това има и практическа причина. Институциите често са загледани в краткосрочните проблеми. Те имат изключително много работа да помогнат на гражданите в краткосрочен план и често се отлагат реформите, които в краткосрочен план са трудни, изискват усилия, изискват координация между много институции, между различни министерства, различни видове от държавната власт. И за това се отлагат. За това имаме нужда от механизъм, който да ни напомня и да ни кара с ясни срокове и с ясна организирана структура как това да се случва. Но не на последно място факта, че е много по-добре да прилагаме реформи, които касаят дадени инвестиции, преди инвестициите да започнат да се случват. Тук ще дам един пример, той е относително подобен, но е в рамката на темата енергийна ефективност. И изключително много благодаря за много експертната и добра работа на екипа в МРРБ, които придвижиха и финализираха промените, които касаят закона за управление на етажната собственост, такива промени, които да отговарят на най-добрите европейски практики по тази тема, за да може, когато започне програмата за енергийна ефективност, тя именно да се случва по този начин, който е по-ефективен и ще ни позволи ресурсите да се използват по-добре. Благодаря ви за този пример. Той е и мост към следващия ни панел, но има още малко време до тогава. Сега имаме още 10 минути на разположение и аз искам да поканя присъстващите тук да зададете вашите въпроси към госпожа Галър и към господин Пеканов, ако имате такива. Ако не, аз имам, също съм си приготвила няколко още. Моля, представете се и
задайте вашия въпрос. Надявам се, че микрофона скоро ще стигне до вас. Много благодаря. Казвам се Марияна Янева и представлявам тук Асоциация за производство, съхранение и търговия с електроенергия. И благодаря на участниците за така хубавия встъпление, за очертанието на възможностите, които този план представлява. Имаше обаче един голям пропуск, който бих адресирала към господин Пеканов и благодаря на госпожа Гауер, че така ми даде встъпителна роля с споменаването на инвестициите в възобновяема енергия и колко е важно това, за да се възстановим по правилния начин и декарбонизацията. В плана за възстановяване и устойчивост на България има проекти, които са ориентирани както към гражданите и бизнеса, така и такива, които целят да декарбонизират енергетиката в своята цялост. И именно това е нашият муншот, така да кажем, защото започнахте из думите на Кенеди. Искам да отправя и тази реплика, защото за България е много важно да декарбонизира своята енергетика като цялост. И в плана за възстановяване и устойчивост има два големи проекта, които са насочени именно към това, към възобновяемата енергия, както като упростяване на регулаторната рамка за малките системи, но и за големите такива, които са важни за да стимулираме инвестицията в възобновяема енергия и съхранение на енергия. И моят въпрос е насочен именно в тази насока. Къде сме в плана с големите проекти, с търговете, които трябваше да започнат, 1,4 гигавата за големи проекти ВЕИ и с съхранението на енергията, 6 гигават часа, които трябваше, нали, до този етап да имаме малко повече детайли за това какво се планира като проекти и инвестиции и реформите свързани с тях, защото е много важно и да се отпуши регулаторната рамка. Благодаря. Ще го става за втория въпрос. Може да съберем повече. Повечето са още два. Аз ви предлагам, за да имаме възможност да отговорим на максимално въпроси, да чуем още два въпроса и след това госпожа Гауер и господин Пеканов ще отговорят заедно. Пръв беше господина, представете се, моля. Здравейте, Димитър Делчев се казвам от консултантско дружество Евролек България, юристи сме ни. Аз също благодаря за така изчерпателното представяне и тази възможност, този форум, от който ние можем да научим малко повече за план за възстановяване и устойчивост и конкретики по отношение на неговото изпълнение. Това, което мен ме вълнува е, че сроковете в плана са доста кратки, особено за дейности, които изискват малко повече време. Тук имам предвид дейности, свързани с промените в българското законодателство и в сферата на съхранението на електроенергия от възобновяеми енергийни източници, за които говори колежката преди малко, и в сферата на правосъдната реформа, прокуратурата, съдебната система. Сроковете са кратки и моят въпрос е свързан с това какво ще се случи, ако България не успее да, българският парламент не успее да формира воля да промени тези нормативни актове, които са необходими за реализацията на проектите, или въобще отсъства парламента и поради обективни причини ние не успеем да се справим в сроковете. Тоест въпросът ми към госпожа Гауер и към господин Пеканов, имаме ли план Б в случай, че се забавиме драматично с сроковете в плана. Благодаря. С пожелание плана да стартира с вдъхновение и бързо, нали така? Добре. Този въпрос по-скоро към госпожа Гауер. Междувременно още един въпрос имаше. Да, моля. Благодаря. Здравейте. Георги Стефанов съм. Доскоро бях началник на политическия кабинет на вицепремиера Сандов и имам честта да съм съавтор и работил с мнозиното в тази зала по амбициозните за България реформи и инвестиции по ПВУ. Господин Пеканов, финансовия министър го няма. Въпросът е към вас. Реално, за да може българската икономика и всички ние като заинтересовани страни да се възползваме от тази възможност за модернизация, за тези средства, които физически ще дойдат до края на България, има един технически много важен компонент. И това е подписването на така наречените оперативни договорености между Министерство на финансите и съответните други министерства и бенефициенти, за да може парите по чисто финансов ред да отидат
по своя ред най-вече към други ведомства и оттам към крайният бенефициент. За съжаление, получаваме информация, че все още много от тези оперативни договорености са в състоянието, където бяха лятото, и това е пречка и огромно забавяне във всяко едно ведомство да тръгне реалния процес по възлагане на работата, по изготвяне на екипите. Крайна сметка, това е частично и отговаря на преждия въпрос, какво правим с забавянето, защото това е забавяне, което вече всъщност следва да се компенсира трайно на всички нива и всички така сектори на ПВО. Благодаря. Благодаря ви, господин Стефанов. Предлагам на тези три въпроса да чуем отговорите и ако остане време, ще направим следващ кръг с въпроси и отговори. Как ще започнем? Може би, госпожо Гауер, към вас имаше въпрос конкретно по отношение на... Sorry, should I repeat it in English? So the question you most probably noted it was on че някои проекти ще се забавят. Какъв е планът Б, ако това е обсъждано в Европейската комисия? Indeed, the deadlines are extremely tight. Да, сроковете са много стриктни. 26-та година, това е срок на Европейския съвет. Това беше условието, зададено от тази европейска солидарност за възстановяването от COVID, че това трябва да бъде бързо възстановяване. Труден е този срок, но също е добър, защото той ускори работата в много страни членки. В сравнение с обичайното усвояване на структурните фондове. Така, това е проблем, но го виждаме и като решение. Това означава, че страните членки трябва да бъдат много старателни и много бързи. Дадоха третото искане за пари. Ние сме раздали вече 40 милиарда евро. Хубаво е, че България получава първото си плащане. Но трябваше да свършим с второто, така че да, има спешност. За реформата, според мен, аз повече се притеснявам за инвестициите. Първи въпрос, въпроса с инвестициите и съхранението на енергия. Парламента знае, ние бяхме в парламента. Парламента е наясно, че реформата трябва да минава бързо и да реагират на някои отдавнашни въпроси. Това не е толкова сложно, ако има политическа воля. Може да стане въпрос на решение. За инвестициите обаче няма време. Трябва да се свърши с тези възобновими източници, с плана за тях, с проектите за тях, защото иначе ще има проблем с първия срок за обществените поръчки, за търговете и след това и със самото редуциране на емисиите. Няма план Б. Страните членки са твърдо ангажирани. Те не искат да пресрочват плана след 26-та година. Разбира се, може малко да отложите първите стъпки. Може да малко по-късно да дадете втората заявка за плащане. Но вие просто по този начин акумулирате забавяне и губите парите. Това беше споменато от Пеканов, че договор е на базата на изпълнението. Ако няма изпълнение, не се получават средства. И това би било много жалко за България. Така че ускорете работата. Благодаря на госпожа Гауер. Ясно беше нейното послание. Да ви поканя, господин Пеканов, да продължите от тук насетне процедурите за инвестиции, рамката, която е необходима, за да могат да се отключат конкретните инициативи, свързани с плана. Да, на първо място започна с това, че подкрепям казаното. Сроковете са много кратки и в много отношения България ще има нужда от забързване на всички тези процеси. Сроковете са кратки, особено за инвестиционните проекти. Трудности ще има и за това трябва да се движим по възможно най-бързия начин.
Да започнем с въпроса по отношение на проектите в енергийната сфера. Всъщност аз мисля, че там има достатъчно яснота какво и как ще се случва, тъй като, както и казах в изявлението, всички приети проекти с техните технически спецификации са публикувани на сайта, заедно с така наречените фишове, т.е. ясно е какво и как трябва да се случва. Действително има забавене, знаете, че отделните проекти се движат от различни министерства, проектите в енергийната сфера се движат от Министерството на енергетиката, там се водят разговори по отношение и на държавната помощ, преди да започне процедурата за кандидатстване, всичко това трябва да е изчистено. Има забавене, те отчасти се дължат и на не винаги достатъчно високия административен капацитет или експертиза на различните министерства да извършват доста амбициозни проекти, които са заложени и действително трябва да се движиме по-бързо. По отношение, тук пак виждаме, мисля, че казуса, който дискутирахме и преди това, преди започването на различните процедури за възобновяеми енергийни източници, ще е добре да е минал и промените в закона за ВЕИ, които също активно дискутираме с службите на Европейската комисия. Остават някои неща да бъдат изчистени, за да може и той да бъде входиран в парламента и съответно гласуван. Така че да отговаря на поетите ангажименти в плана и действително да позволи да се използва всички тези ресурси по най-добрия възможен начин. По отношение на въпроса на господин Делчев, той беше по-скоро според мен насочен към законите. Законите, тяхното забавяне би означавало на първо време забавяне на следващото искане за плащане на България, до тогава, докато законите не отговарят и не са приети спрямо поетите ангажименти. Аз виждам висока активност на народните представители по тази тема. Аз виждам, смятам тяхната готовност те да работят. Надявам се в бърз срок тези закони да бъдат предприети. По отношение на сроковете, вече казах, че действително за инвестиционните проекти времето е 3 години. Затова и всички дискусии, които ни забавят, които върват към различни видове преосмислене, водят и до рисковете от прекалено забавяне. И не на последно място, въпрос на господин Стефанов. Аз по моя информация, но това вече Министерството на финансите в крайна сметка менажира чисто финансовата част и разплащателната част и договореностите, но по наша информация реално няма пречка всички министерства да започнат изпълнението още преди подписването на оперативните договорености. Това е наша вътрешна процедура и не смятаме, че това трябва да е пречка. А доколкото знам от Министерството на финансите, голямата част от оперативните договорености са подписани. Това докладваха те миналата седмица на работната група по плана, която се събира на всеки 3 седмици. Това е по тази тема, която мога да докладвам към момента. Благодаря ви. Поглеждам към часовника и виждам, че тук ще трябва да спрем дискусията ни. И ако има едно изречение, с което можем да я обобщим, то е България има добра програма в лицето на плана за възстановяване и устойчивост. И времето е малко, трябва да бързаме, за да можем да се възползваме максимално от заложените перспективи, които да дадат този стимул на развитието ни, за който и аз си позволих да говоря въвеждащите ми думи. Бих искала да благодаря от ваше име и от мое на госпожа Гауер, на господин Пеканов за изчерпателния и много конкретен коментар в този първи панел от дискусията ни. Сега ще имаме 10 минут на кафе в пауза. Моля точно 10 минути. Тя се налага, за да 15 минути ми дават сигнал, значи ще имаме време и за малко повече нетворкинг, за да можем да подготвим подиума за следващия изключително интересен разговор. Той е по горещата тема енергетика. Така че заповядайте да се видим и неформално и след 15 минути ви очакваме отново в залата.
не е включен в... Да. Искам да поканя всички да седнат отново на местата си. Продължаваме с втория панел. Ето, виждате, че той е по-голям и е по темата, както казах, за енергийния преход. Така че започваме с тази дискусия. Може би аз ще си позволя да дам няколко така думи да кажа за контекст. Ние знаем, че темата за енергетика и декарбонизацията, свързана с този аспект от работата по плана, е най-дискутираната и аз очаквам, че ще имаме днес добра дискусия. Данните по темата са известни. Ще моля да запазим така внимание така, към нашите панелисти. България е страната с най-голям брой домакинства, които са енергийно бедни. Над 27% от българските домакинства не могат да отопляват жилищата си през зимата, респективно да се охлаждат през лятото. За Европа данните са за 7%. И разбира се, всички го знаем, то влияе на здравето, на работоспособността и на колективната производителност на икономиката в страната ни. В същото време икономиката ни продължава да бъде най-енергоемката или преведено най-енергонеефективната в Европейския съюз. Ние потребяваме 3,5 пъти повече енергия за производство на единица брутен вътрешен продукт спрямо средните нива на Европа и това рефлектира директно върху конкурентоспособността на българската икономика. Знаете също, че по-рано тази година Европейската комисия осъди България в съда в Люксембург за наднормени нива и системно нарушение през последните години на замърсяването с серен диоксид в Югоизточния район. Споменавам тези факти не за да изглежда много драматично, а защото ми се иска да мотивирам нашите панелисти, разбира се и всички много експерти в залата, за това, че са нужни спешни реформи без отлагане и разбира се, ПВУ дава възможности за тях. Не можем да подминем и основното предизвикателство от последните месеци, войната на Русия в Украина и последвалите затруднения с доставките на енергийни суровини. Тази нова ситуация, за която вероятно ще стане дума, не променя целите на зеления преход и Next Generation EU програмата, дори показва необходимостта от ускоряване на реформи, както стана дума и в предишния панел. Какво предвижда Next Generation EU и неговото измерение у нас в областта на енергетиката за предпоставките за успешен енергиен преход, ще говорим с моите гости в настоящия панел. Това са господин Йоханес Липкин, главен съветник на ръководителя на работната група за възстановяване и устойчивост в Европейската комисия, госпожа Ива Петрова, която е заместник министър по енергетиката, госпожа Мария Трифонова, която е заместник председател на Комисията за енергиен преход към ПВУ, господин Румен Радев, който е заместник председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България и не на последно място господин Огнян Атанасов, вице-президент на КНСБ. Голям панел е. Аз лично съм много развълнувана и очаквам да чуем различни интересни гледни точки. Ще дам първо думата на господин Йоханес Липкин. Понеже сме голяма група, бих искала да кажа какъв е регламента за днешната ни дискусия. Предлагам ви в рамките на 5 минути всеки да направи свое изложение от перспективата, която има, за да можем да така, оставим повече време за дискусия и за участие
на експерти от залата и на заинтересованите. Мистер Любкин. Господин Любкин. Анес Любкин, вероятно доста от вас го познават. Той добре познава процесите, свързани с енергийния преход в България, във връзка с подготовката на плана за възстановяване и устойчивост. И аз искам да започна с един въпрос. И Урсула фон дер Лайен, и Франс Тимерманс обявиха, че един от уроците за Европа от войната на Русия срещу Украина и от енергийната криза е, че зеления преход и зелената сделка трябва да бъдат ускорени. To go faster. Как ПВУ ще спомогне конкретно в България да бъде засилен зеления преход, в който нашата държава изостава значително? So, floor is yours. You can speak from your place or stand. Имате думата, може говорите от място или където ви е удобно. Много благодаря. Благодаря за любезното представяне. Много се радвам да видя всички вас тук на годишното събитие, първото годишно събитие по плана за възстановяване и устойчивост, което провеждаме днес. И да, наистина, искам веднага да започна с това какво прави този план по въпросите на енергийния преход, също декарбонизацията, инвестициите, реформите в енергийния сектор и като цяло в зелената сфера са един от ключовите стълбове в българския план. Над 60% от парите, които са част от плана за възстановяване и устойчивост, са предназначени за зелената сфера и енергетиката е най-голямата част. Над 2,6 милиарда евро инвестиции са планирани за това. Нека да започна първо с предизвикателствата и даже вие вече ги изброихте. Но ако погледнем европейския семестър, имаме наистина едни, отдавна имаме препоръки конкретно за България. И наистина България е най-енергийно емката икономика в Европа, с използване най-много въглерод. И въпреки, че България сега настига, трябва да настигне средното за Европейския съюз и замърсяването на въздуха е 6 пъти по-голямо в сравнение с скандинавските страни и една от причините са емисиите. И разбира се, България не е предприела конкретни стъпки извън плана за възстановяване и устойчивост за декарбонизация на електроцентралите. Ако погледнете съседните страни, Румъния, те ще затварят електроцентрали в своя план. Това са отразили. Гърция също имат намерение да затворят въглищните електроцентрали, тези, които работят с лигнитни въглища до 2025 година. Това са предизвикателствата и какво прави плана по този въпрос. Това е съчетание от реформи, инвестиции и целта за декарбонизация. Има, разбира се, реформи, инвестиции, които водят до декарбонизация. Нека да започна с реформите. Реформите, които ще гарантират, че електропреносната система на България е готова за бъдещето. Заместник министъра на енергетиката ще разкаже подробности, но това, което мога да кажа, е, че имате вече закон за енергетиката, което означава, че пазара трябва да бъде готов и от друга страна и социалното измерение не трябва да бъде пренебрегнато, като се даде дефиниция за енергийна бедност, извинете, и също така за ускоряване на даването на разрешителни. За това трябва да има инвестиции, разбира се, те включват и частни инвестиции. Те могат да бъдат реализирани, за да може да има
регулаторна рамка за по-бързо реализация на използване на възобновяеми енергийни източници. Разбира се, имаме и реформи, свързани с енергийната ефективност. Това трябва да бъде да става по-бързо и също така трябва да има рамка за конкурентен пазар, но и пазар, който е готов за възобновяемите източници. Също така, казахме 2,6 милиарда инвестиции. Това са огромни мерки за енергийна ефективност, за сгради, за индустрията, утрояване на производството на енергия от възобновяеми източници, също инвестиции в съхраняване на енергия и в първата дискусия вие засегнахте тази тема, геотермална енергия, зелен водород, цифровизация на електропреносната мрежа, за да се използва енергията ефективно. Всичко това се прави, за да се гарантира, че когато се стигне до декарбонизацията, до намаляване на въглеродните емисии, сигурността на доставчици, на доставките е гарантирана не само за българския пазар на електроенергия, но за целия регион. След това имаме декарбонизация. Това включва определени стъпки. Имаме годината 2026 и това е известната цел от 40%. Как ще се постигне? Тук не се предписва конкретно затваряне на конкретни електроцентрали. Било то в тук в България има пълна свобода и гъвкавост. Също така създаването на Комисията за енергиен преход също е част от плана, което е нещо чудесно, за да може да се направи точен анализ, оценка за времето след 2026 година, за да се стигне до пълна декарбонизация, за да се види кои ще бъдат по-нататъчните срокове. Това са трите елемента – реформи, инвестиции и декарбонизация. Те са свързани. И те дават съответните елементи, за да може енергийната система да бъде готова за бъдещето. И само още едно нещо и приключвам. Всичко това е пътят към бъдещето, за да може електропреносната система да бъде готова за бъдещето. И тъй като имаме времево ограничение на плана за възстановяване и устойчиво, всичко това трябва да се направи до 2026 година. Инвестициите, реформите и също и първите конкретни стъпки към декарбонизация. Всичко това трябва да стане до 2026 година. И видяхме и в предишната дискусия, че ако това не стане, тъй като това е инструмент на базата на постиженията и ако не се постигнат отделните етапи и цели, тогава парите няма да бъдат изплатени от комисията. Затова времето от съществено значение имаме около малко повече от 3 години. Това е... Ще спра до тук. Благодаря на господин Любинг. Сега да чуем перспективата на българското правителство. Беше вече ясно подчертано, че всъщност Министерството на енергетиката отговаря и контролира, дай Боже, с успех, голяма част от ресурса на целия план за възстановяване и устойчивост. Госпожо Петрова, вероятно имате подготвени бележки за това какво и как се прави и на какъв етап е, но аз лично бих искала да ви насоча в тая посока как Министерството на енергетиката, разбира се, използвайки и стъпвайки на ресурса на ПВО също, планира да осигури енергийната сигурност на България във време като сегашното. Благодаря. За мен е огромно удоволствие днес да сме тук на тази първа среща годишна по плана за възстановяване и устойчивост на България. Това, което искам да кажа, че когато беше одобрен планът през месец април тази година, наистина
беше заложена много висока амбиция и визия за ускорена декарбонизация на сектора, за чисто и ефективно производство и потребление на енергия, както и критични реформи, подготвящи сектора и пазара за тази нова ситуация. За съжаление обаче, от тогава до сега ситуацията през сектора се промени коренно. Ситуацията в Украйна, нахлуването на Русия, ескалацията на напрежението постави под въпрос сигурността на доставките и предизвика ситуация с енергийните цени и пазари, която наложи преосмисляне и спешни бързи мерки за защита на най-уязвимите и засегнатите домакинства и индустрия от волатилната ситуация на пазарите. Независимо от всичко, кризата, както стана ясно, безспорно показа, че устойчивите решения, вярните решения са енергийната ефективност и възобновяемите източници и че всъщност, ако ние сме имали някаква амбиция в началото на годината, сега трябва да я удвоим, ако не и утроим, за да можем да се справим с новите реалности. В тази връзка Министерство на енергетиката, работейки включително и в контекста на реформите, предвидени в плана за възстановяване и устойчивост, предложи миналата седмица на обществено обсъждане проект на закон за изменение на закона за възобновяемите енергийни източници, който наистина работи в посока на ускоряване, улесняване на процедурите по изграждане на тези мощности, въвеждане в експлоатация и присъединяване към мрежата. В съответствие с поетите ангажименти и цели на плана за възстановяване и устойчивост се изпълнява инвестицията за дигитализация на мрежата на електропреносната мрежа, която в съответствие с предвидените срокове и цели би трябвало да гарантира възможност за нов капацитет от 4500 мегаватта ВЕИ в мрежата към 2026 година. До края на годината имаме намерение, би трябвало да се отвори процедурата за финансиране на колокирани батерии към нови ВЕИ мощности също така да бъде отворена и процедурата за използване на възобновяеми източници при домакинствата, която да гарантира поне 10 000 домакинства с неефективни отоплителни системи на твърдо гориво да могат да използват най-доброто слънчево, битово, горещо водоснабдяване или фотоволтични системи. Друга критична инвестиция по отношение на възобновяемите източници е използване на потенциала на геотермалната енергия в България. Там работим в момента с подкрепа на Световната банка и имаме изготвен анализ на пропуските в регулаторната и правната рамка, който би ни помогнал да разработим нормативна база, свързана с оползотворяване, енергийно оползотворяване на геотермалния потенциал. Не на последно място, до края на годината би трябвало да се отвори първата схема за финансиране на енергоефективно осветление в общините. Очакваните бенефициенти са 74 общини на този етап и това е една изключително добра схема, по която ползваме опит, който имаме от други програми и средно би трябвало да се очаква около 30% спестяване на енергия за тези общини, които ще реализират проекти за улично осветление. По отношение на увеличаването на дела на възобновяемите енергийни източници, критично е осигуряването на гъвкави системи за съхранение. Стана вече въпрос, че имаме предвидена такава и инвестиция в плана за възстановяване и устойчивост. Това, което е на дневен ред в Министерството, създали сме работна група, която да се фокусира върху анализ на регулаторната рамка и разработване на необходимите изменения, за да могат да се въведат така наречените оператори на съоръжения за съхранение, които да могат да бъдат ефективен пазарен участник. По отношение на целите за декарбонизация и целта за 40% до 2026 година, това, което е особено хубаво е, че започна да работи Комисията за енергиен преход. Тя беше създадена към Консултативния съвет за енергийната сделка и това е една платформа, която в работен формат осигурява принос, сътрудничество, обмен на виждания, дори сблъсък на идеи между различни стейкхолдери.
пред приключване моделирането на възможните сценарии, как биха могли да бъдат постигнати тези цели, какви са алтернативите, какви са разходите. И в крайна сметка комисията трябва да излезе с един доклад и препоръки, който да бъде представен в Народното събрание за дискусия и вземане на решение. Това, което е хубаво, което вече потвърдиха и другите участници в панела, е, че всъщност ние имаме Народно събрание, което се ангажира, което разглежда тази тематика, има желание да допринася. Така че тук също по отношение на тази ключова реформа в плана за възстановяване и развитие, вярвам, че следваме това, което сме обещали. По отношение на Комисията за енергиен преход, подобен конструктивен диалог се получи и в една друга комисия, Комисията за енергийна ефективност и енергийна бедност, която отново с широко участие на заинтересованите страни стигна до едно предложение за дефиниция и за критерии за енергийна бедност и енергийно уязвими потребители, която ще бъде предложена за включване в проект на закон за изменение на закона за енергетиката. И Петрова, да? Ще ви помоля да, да кажете някакво заключителни. Да, само исках да кажа, че друго критично нещо, всъщност по отношение на развитието на инфраструктурата и междусистемната свързаност. Това, което сме обещали в плана за възстановяване и развитие, пълната свързаност на електроенергийните системи със съседните страни, с Гърция и Румъния, би трябвало да е факт за двата пазарни сегмента ден напред и в рамките на деня до края на годината. И извън ПВУ, нашите оператори, както електроенергийния системен оператор и газовия, са двигатели на развитие на регионални проекти с съседните страни, които наистина дават така много добра перспектива. Благодаря. Аз съм сигурна, че в рамките на дискусията така 26-та година ще изникне като крайен целен срок и търсене на обратното броене за старт на така добрите проекти, за които споменахте, и някои, които все още се дебатират, но аз не искам да излизам от ролята ми. Бих искала да чуем гледната точка на експертите. Сега е ред на доктор Мария Трифонова. Беше спомената Комисията за енергиен преход към Консултативния съвет за зелената сделка, на която се разчита да формулира експертни позиции, да бъде в подкрепа на някои от проектите. Доктор Трифонова, моля ви да дадете вашия поглед за това какви са възможностите и кои мерки трябва да бъдат ускорени. Водим този разговор в началото на зимния сезон. Той винаги е така по-чувствителен, когато ние говорим за енергетика, но разбира се и с хоризонт отвъд. Моля, имате думата. Благодаря ви много и благодаря за вниманието към работата на Комисията по енергиен преход. Както беше вече споменато, това е една ключова реформа към Националния план за възстановяване и устойчивост и имаме така отговорната задача в кратък срок да излезем с аналитичен доклад, който да стъпва наистина на данни и на факти, които пък да подпомогнат политическото решение за това коя е оптималната дата за извеждане на въглищните мощности от експлоатация. Комисията по енергиен преход е така платформа, която обединява към момента представители на 40 организации. Може да си представите, че нали не е лесно всички тези дискусии да бъдат модерирани и интересите на всички да бъдат взети под внимание, но се опитваме в крайна сметка най-вече да привлечем знанието, гледната точка и перспективата на всеки един участник. Като до този момент, освен че в началото бяха разгледани визиите на вече съществуващи модели и анализи, всъщност взехме решение да пристъпим към моделиране на двата основни всъщност сценария с крайна дата на употребата на въглища до 2030-2038 година и да кажем какво това би всъщност струвало, какво означава, би означавало като стъпки, без значение какво решение би
било взето чисто политически или би било резултат на икономическите реалности в следващите години. В момента все още не мога да ви дам детални подробности. Мисля, че и това не е обект на дискусия на този разговор по отношение на самите сценарии, тъй като те са все още в обект на дискусия в между членовете на комисията. Но това, което мисля, че е ясно за всички нас, че и в двата случая, в следващите 7-8 години в енергийната система на страната трябва да бъдат въведени нови мощности на възобновяема енергия в обхват между 7 и 10 гигавата, което е само по себе си да много амбициозно. От друга страна, така резултат на закъснели инвестиции до този момент в този сектор. А до 2040 година, което е всъщност следващия хоризонт, който разглеждаме, би означавало едно поне между 15-17 гигавата възобновяема енергия. Съответно, освен инвестиции в нови технологии, това означава и изключително много инвестиции в самата енергийна система, за да могат да бъдат тези мощности балансирани и интегрирани, което пък означава дори и преосмислене и нов дизайн на мрежите и на системата, енергийната ни система. Ние сме направили този момент изчисление, както казах, те са все още в обект на дискусия, но вероятно следващите няколко седмици ще бъдат публично обявени. Но при всички положения, без значение какви ще бъдат разходите и инвестициите, трябва да бъде ясно за всички нас, че всички потенциали за подобряване на енергийната ефективност във всеки един сектор, дали ще е сектор сгради, сектор транспорт, индустрия, всъщност и колкото по-рано се пристъпи към тях, от една страна правят задачата за интегрирането на толкова нови мощности по-лесна и от друга страна всъщност намаляват и разходите и всъщност необходимостта от инвестиции. Така че до голяма степен моделирането, което правим в сектор енергетика, стъпва и на данни, и на симулации, на вече такава планирани реформи в други икономически сектори, за да може да вземем тази секторна интеграция и взаимодействие между тях под внимание. Разглеждаме също потенциални социални ефекти, индиректни разходи за здравеопазване, в случай, че, да кажем, въглищните мощности останат по-дълго време в системата, субсидии към фосилни горива, регионалната перспектива е изключително важна, плановете на Гърция и Румъния, за които вече чухме, защото това до голяма степен също ще окаже влияние на бъдещата енергийна система в България. Мисля, че обхванах най-важните елементи от нашата работа. Предполагам, че ще възникнат и допълнителни въпроси, така че оставам на разположение. Благодаря ви, госпожо Трифонова. Бяхте изчерпателна за етапа, на който е работата на комисията. Аз мисля, че един много-много съществен участник в целия процес е бизнеса и с голямо нетърпение очаквам, вярвам и всички тук, да чуем гледната точка на бизнеса, артикулирана през господин Румен Радев, с конкретно решение за енергийния преход, особено в контекста на нуждата от преодоляване на енергийната интензивност на българската икономика. Господин Радев, както казах в началото, е вице-президент на Асоциацията на индустриалния капитал. Моля, имате думата, господин Радев. Да, благодаря ви. Благодаря ви за поканата за участие, разбира се, в този форум. Когато всъщност получих поканата, честно казано, конкретно за този панел, и то от името на колегите и четирите национално представени работодателски организации, малко човек така се стряска, защото темата декарбонизация през енергетика, а дори и в частност да говорим само за електроенергетика, е доста щекотлива и съответно предполага от една страна умерен тон, разсъдливост, ако трябва да изложим позиции, но много бързо може да ескалира и в крайен конфликт. И в интерес на истината,
обмисляйки така участието, в крайна сметка казах следното. При всички положения има ясни концепции, които като бизнеси ние в България категорично подкрепяме и зад които стоим. Номер едно. Всички искаме да живеем в по-чиста среда. Нашите деца да живеят в по-чиста среда. В това не може да има каквото и да съмнение. Съответно, стремежите за постигане на неутралност по отношение на емисии, стремежа към постигане на устойчива климатична среда, това са и наши стремежи. Това всъщност са стремежи на всички ни като общество, при всички положения. Да, съществени въпрос е как стигаме до това, на каква цена. Но в крайна сметка, ако имаме ясно поставени цели, ние пътищата и постигането до тях можем да ги направим, можем да ги реализираме. Нещо, не знам откъде тръгна тая история, да е модерно да цитира човек Кенеди, щом като така ще правим пък всичките, той едва ли има очаквания в една страна, малко над Гърция, защото със сигурност за Гърция е чувал, по ясни какви причини, нали, непременно държат да го цитират. Но при него имаше една много симпатична фраза, че доброто решение, дали от републиканци, дали от демократи, не е важно. Важно е правилното решение. Да имаме правилното решение. Това е и тук случай. Аз не обичам това деление на синдикати, на работодатели и така нататък. Сега, в рамките на плана, днеска много се наблягаше на договорната част в него. Тоест, че ни получаваме едни пари, ама трябва да свършим нещо. Това малко като с добри ученик, лоши ученик и нали, така престацията в някакви средства. Колеги, ние гледаме на тези ресурси като възможност за инвестиции. Като възможност да създадем добра база, над която да надграждаме и да растем по-бързо. А не като индулгенция. Това, ако на второто непременно единствено наблягаме, значи нещо имаме дълбоко неразбиране за какво става дума. Имам само сигнал от преводачите с моба малко по-бавно да говорим, за да могат да наваксат. Така че не е по същество прекъсването ми, но е много важно, за да бъдете чути. Лошата новина е, че и на английски говоря толкова бързо. Тогава пък ще е в обратната част. Но понеже сме тук и нали, имахме някакво споразумение да говорим на езика в страната ни. Ще се въздържам наистина при по-ниска скорост. Та, големия въпрос при плана за възстановяване е да използваме ефективно този ресурс. И тъй като и в първия панел се каза, нали, с така известен елемент на пломб и гордост, че ние в тази година, 2022 година, постигнахме одобряване на българския план, неговия старт, даже едно първо плащане, еми, що пък да не постигнем и първо подобрение. Защо говоря за първо подобрение? Защото междувременно нещата се развиват, Европа се развива. Да припомня, че в първото полугодие Европа утвърди концепцията RePowerEU, където имаме още по-амбициозни цели. И ние трябва да имаме тези амбициозни цели. Да, пречупени през сроковете, които са лимитирани от няколко години, да изпълним особено по-тежка инвестиционна програма, но така или иначе, ние можем да използваме като добър аргумент внедряването на идеи от RePowerEU и в малки такива, но съществени подобрения, които имаме в плана. А ние имаме нужда от подобрения. В това число в частта на енергетика. Аз мога да давам много конкретни примери за неща, които, честно казвам, накрая като някой трябва да ги изпълнява, пък съм сред хората, които ги изпълняват, изпадаме в така притеснения с някои важни детайли. Например, елементарен пример. Как да постигна аз 30% енергийна ефективност на промишлена сграда, ама като цял обект, при положение, че вътре инсталираната ми мощност от машини, например, е мегават и половина. Само топлинната част, дали ще е по отношение на охлаждане или на отопление, разбирате, че е на под една десета от това. Значи, ако аз така перфектно да изолирам, нали, да я направя енергоефективна, дори само по отношение на внедрените вече вътре 1,5 мегавата, 30% са непостижими. Дребни примери, но доста са от този вид. Има възможност също така да разграничим очевидно инвестициите, например, само в батерии, от инвестициите само в соларна част. Многократно като работодатели сме подчертавали инвестициите, особено в соларни елементи, в соларни системи в момента, са достатъчно добре банкируеми. Те са перфектния модел за прилагане на финансови инструменти, господи, за да имаме Радев, и револвираност. А субсидиите в батерии? Вашето време изтече. Аз искам да ви върна, може би, с едно изречение към въпроса, който ви зададох в началото. Чухме ви, има механизми, през които след 2 години от старта да бъдат ревизирани
там, където е необходимо и адаптирани плановете, за да се избегне забавяне. Това е което поне аз знам от процедурите, но аз съм сигурна, че в рамките на дискусията ще възникне този въпрос. Аз, въпреки всичко, съм любопитна да чуя дали на ниво на работодателски организации, които вие представлявате, се коментира практично как да редуцираме тази енергийна неефективност на икономиката ни, която е 3,5 пъти, повтарям данните, по-висока от средноевропейската. Това е много съществен въпрос, особено в контекста на сегашните обстоятелства. Знаете, сама аз съм била председател на работодателска организация, съосновател на една от големите и знам какъв капацитет огромен има там. Така че, ако има този разговор, може би споменете се едно изречение. Уви, и тук решенията са различни от индустрия до индустрия, от предприятие до предприятие. Аз, за да мога да отговоря достатъчно, а мога да го направя, експертно на въпроса ви, първо трябва да внеса цяла поредица от уточнения. Не всяка от енергоинтензивните индустрии е непременно енергонеефективна. Нали, това разграничение е добре винаги да се прави. Когато говорим за енергийна ефективност, все едно се върнем на основни принципи на физиката. За да разтопя, например, и да докарам състояние на стопилка при температура над 1300 градуса, аз по дефиниция каквото и да направя, не мога да не внеса в тази енергийна система по-малко от порядъка на около 950 до, да го кажем, приблизително мегаватт час електроенергия. Нали, да не бъркаме мощности и електроенергия. Така че една голяма част от енергоинтензивната индустрия в България, в интерес на истината, е направила и прави чувствителни стъпки в подобряване на енергоефективността си. Тук някъде в залата мернах ръководителя на Виолия, например, сред дружества, при които постигнатите мерки от енергоефективност стига до там, че следващите стъпки водят до много малки проценти на подобрение. А и когато слагаме всичките на един кантар и се опитваме да поощряваме всички през проекти с едни и същи цели, да ни казвам тази хубава българска дума, таргети, нали, то в този случай често пъти бъркаме. Така, между другото, по отношение на карбоинтензивността, въглеродоинтензивността, пак важна скоба, днеска имах възможността и го отбелязах на колегите от Европейска комисия. В момента, докато ние седим тук и говорим, в България имаме средно около 460, закръглям ги, разбира се, грама на киловатт час електроенергия CO2. За сравнение, това е същото, разликата е несъществена. Една единица, т.е. една 500-на, с една Чехия. Несравнимо по-малка, разбира се, в сравнение с Полша. Това няма смисъл да коментираме там. Да, малко по-зле от Германия. Около 10% в момента, заради това, че те включаха също въглищни мощности. Имаме ли в момента въглищни мощности? О, да, разбира се. В момента баланса, поглеждате го и ще видите над 3100 мегавата включени. Господин Радев, тоест, трябва да сме прецизни в терминологията и в числата, за да бъдем точни в изводите. Това е нещо, което правим, ние работим заедно в Комисията за енергиен преход. Благодаря ви за коментара. Тъкмо това щях да кажа, че в Комисията за енергиен преход аз съм сигурна, че ще намерите тези модели, балансирани сценарии, които да помогнат на както на парламента, така и на правителството, да вземе най-добрите решения, които, разбира се, отчитат интереса на бизнеса. И понеже това е панела на всичките стейкхолдърс, на всички представителите на всичките заинтересовани страни, бих искала сега да се обърна към господин Огнян Атанасов, който е вице-президент на КНСБ. Знаете, че профсъюзните организации са особено ангажирани представителството на работниците, които потенциално биха били афектирани от зеления преход. Но на мене ми се ще господина Танасов да обърне малко перспективата. Зеления преход предполага разгръщане на иновационния потенциал и ангажиране на широк кръг хора в изцяло нова формула за икономическо развитие.
Това с особена сила стои за България във въглищните райони. Много, много ми се иска да така чуем как синдикалните организации, които представляват интереса на тъкмо тези хора, дават другата формула, която е контрапункт на страховете, че тези хора утре ще останат без работа и дали наистина вие активно работите и как. Аз съм сигурна, че работите по отношение на мерки за преквалификация, които разбира се са предвидени в ПВУ и помагат за това зеления преход да бъде и справедлив и включваш и икономически поносим. Така че, моля ви, редно с това, което сте си подготвил, да дадете тази перспектива от работата ви. Заповядайте. Благодаря. Благодаря за поканата. Срещата е изключително ползотворна. Аз ще се опитам да отговоря най-напред на вашия въпрос. След това, наистина, ще си кажа това, което съм си подготвил, като ще се опитам да не влизам в конфликт, господин Радев, но не обещавам. Да, плана за възстановяване и устойчивост е нещо, което всъщност освен средства може да помогне за модернизиране на нашата страна в сферата на образование, в сферата на транспорт, в сферата на правосъдието, ако щете. 60% от средствата са насочени за зелени инвестиции, което ние подкрепяме още от самото начало. Това, което чухме от Министерството на енергетиката по отношение на развитието на зелените технологии, естествено, че ни радва. Аз имах възможност да благодаря на господин Радев, когато той представи преди още пред Европейската комисия да представи неговия проект за развитие на водорода, го представи пред синдикатите и получи нашето одобрение. Естествено. И това са хубави неща. Естествено, че ние мислим и за хората. Знаете какво е мотото на справедливия преход, никой да не бъде изоставен. И когато ние коментираме всички проблеми, свързани с енергетиката от тук нататък, ние смятаме, че това нещо ще бъде изпълнено. И не започваме с това, че ще бъдат загубени работни места, както непрекъснато ни се казва, че ще бъдат загубени еди колко си, и никой не ни казва колко работни места ще бъдат отворени. Няма как да се съгласим с това нещо. Но отивам от презумпцията, че никой няма да бъде изоставен. В териториалните планове за справедлив преход ние предложихме и то се прие проект за картографиране на уменията на работниците, за да знаем с какво разполагаме в тези региони, които евентуално да бъдат насочени към нови, нисковъглеродни, високотехнологични технологии и така нататък. Но, до тук с добрите неща, в плана за възстановяване устойчивост, в последния му вариант, в един момент се появяват едни 40%, незнайно откъде, спрямо намаление на емисии, спрямо 19-та година, незнайно защо. Сега чухме от Министерството на икономиката, че тепърво започваме да разглеждаме какви са сценариите, как ще бъде постигнато това нещо, какви ще бъдат резултатите, какви ще бъдат разходите. Нещо, което го нямаше, когато бяха предложени тези 40%. Аз ще бъда много радостен, ако някой може да ме убеди, че тези 40% не означава затваряне на тецове и на рудници в комплекса Марица Исток и в останалите региони. Защото това няма как да се случи. Ако това някъде го видиме, бихме могли да го коментираме. Но това е невъзможно. Чухме какво ли не. Ще работят тецовете през зимата, когато има натоварване, пък през лятото няма да работят. Кой ще плаща, като не работят? Ние нямаме механизми за компенсации. Ние нямаме такива резерви. Как, по какъв начин ще се случи? Как да обясняме на тези хора в централите, които в момента осигуряват нашата енергийна сигурност не само на България, а и на страните около нас, беше даден пример с Гърция. Гърция не е добър пример. Гърция затвори 4 от централите си в района на Козани и в момента внася 350 мегавата от България. Това ли искаме? След 26-та година да внасяме електроенергия, вместо да бъдем енергийния стожер, ние? Не, ние не го искаме. Господин Атанасов, за да остане време и за дискусията, ще ви помоля за заключително изречение. Да, моето позицията ви е ясна, да. Ние ще настояваме от плана за възстановяване и устойчивост, това, което комисията нарича, че е сърцевината на плана, да отпадне.
ще пресираме нашето правителство до последно и ако то тръгне в тази посока, ние ще го подкрепим. Да отпадне какво? Да отпадне това изискване за 40% намаление на емисиите през 2026 година спрямо 2019 година. И имаме конкретни предложения, които ако ми дадете възможност, малко по-късно бихме. Малко по-късно, да, може би, ще има възможност. И всъщност, така една поръка от вашето изказване аз лично взех, че ви очаквате от бизнеса да ви каже колко нови работни места ще отвори във връзка с евентуално трансформиране на районите, които са силно замърсяващи. Тук вероятно имаме съгласие, то е документирано с факти, и възможности за преквалификация на тези хора, които безспорно имат подобен тип нужди. Но това е, разбира се, разговор, който на територията на консултативния съвет също ще се състои. Иска ми се в този важен разговор, понеже включихме всичките заинтересовани страни, да включим и тези, които не са представени, а именно да споделя позицията на обществото по темите, които дебатираме. В едно изследване на Евростат от тази година с допитване до българските граждани, резултатите са следните. 75% от българите смятат, че борбата с климатичните промени може да създаде нови възможности за иновации, инвестиции и работни места. Това, за което говорихме в нашия панел, поне в последните две изказвания. 77% от българите смятат, че борбата с климатичните промени може да спомогне за подобряване на здравето и благосъстоянието им. И 79% от българите смятат, че предприемането на мерки за справяне с климатичните промени днес ще намали разходите от по-големи екологични последици в бъдеще. За да отговорим на тези очаквания, трябва да имаме гаранции, че няма да пропуснем възможностите, които стоят през България и като отделни активни страни ще намерим общото съгласие с оглед на това този часовник, който днес в Египет на COP27 отброява назад колко време ни остава до качествения живот, който имаме, да не така се пропусне това време за тези, които не следят, може би най-близко в на КОП новините и дискусиите. Там часовника показва, че пред човечеството стават 7 години. 7 години означава, че всеки един от нас, независимо дали е профсъюз, бизнес, министър, гражданин, има роля да изиграе във всяка една точка на планетата. И по-скоро аз съм голям ентусиаст за Next Generation EU, за което се съгласих да модерирам тази дискусия, защото тя дава холистична рамка и има всички аспекти от това. От нас зависи, от отговорността ни, ние да активно да допринесем за това. Очевидно, че българските граждани също го очакват от формалното и неформално лидерство и представители на техните интереси. Искам да се обърна към всички панелисти с по едно кратко изказване, за да ни остане време да чуем въпроси от публиката. Със следния въпрос. Кои според вас са ключовите реформи и инвестиции, които ще повишат енергийната устойчивост на България и ще допринесат за климатична неутралност на държавата ни до 2050 година? Ключовите реформи и инвестиции, които ще повишат енергийната устойчивост на България и ще допринесат за климатичната неутралност. I hope it was translated. Надявам се, че чухте превода. Господин Атанасов, вашето мнение буквално с 3-4 изстреляни булета за реформите и инвестиции. Това, което много бързо трябва да направим, е
да започнем работа по това, което ще докладваме следващата година по интегрирания план за климат и енергетика и това, което е заложено там. Всичко, което е направено, е на базата на този план климат и енергетика. След това много бързо, ако успеем дори до края на годината, за да може това Народно събрание да я приеме, много бързо да си приемем енергийната стратегия, където да насочим всички заедно инвестициите, които са необходими. Енергийна стратегия до 2030-та, не с затваряне на въглищни мощности до 2030-та и с поглед до 2050-та година. След това, изключително важно е това, което прави Комисията за енергиен преход, да излезе с доклад, да се приеме там, където участват всички социални партньори в Консултативния съвет по зелената сделка. Този доклад Министерството на енергетиката да обработи и да го представи незабавно за одобрение от Народното събрание. Благодаря ви, господин Радев. Вашите така визия 2050 чувствително излиза от хоризонта, естествено, на плана за възстановяване и устойчивост като механизъм, но лесно е да... На този въпрос, пък конкретно, лесно бих дал отговор. При всички положения доминираща съществена роля на ВЕИ генерация, електрогенерация. Нямам никакво съмнение, че ще има съществено преструктуриране и на енергопотреблението. Тоест, ще има, ясно е, че напълно не, но в една драматично голяма степен ние ще имаме редукция на изкопаеми горива. Като говоря под енергопотребление, защото наскоро някой ме беше питал, чакай сега, как така намаляваме горивата, нали, пък в същото време повишаваш електропотреблението, нали, говориш такова нещо. Ето това е преструктурирането, за което точно говорим така, като енергийни нужди вътре. По отношение на енергийна ефективност, разбира се, много може да се направи. Подценена е темата за битовото електропотребление, енергийната ефективност в битовата сфера. Най-елементарният пример, който бих дал заради годините наред у нас неглижиране на този въпрос, поощряването на електроконсумацията от битовия потребител, за да го пазим като качествен гласоподавател. На него му е все тая дали ще изключи или няма да включи кружката. В банята цялата нощ, например, или в коридора, като се замине. Това са все неща, които ще се случат. Умните мрежи, свързаността в голяма степен. Те са аспект на климатичната неутралност до 2050, което е целта на Европа. Ето, да, това са нещата, които също ще се случат. Да. А в технологично отношение, да, има съществени пробиви. Споменаваната водородна икономика, водородна енергетика е съществена част от тях. Системите за съхранение, които трябва да ни доведат до решения, както по часови, така и в рамките на един цикъл от седмица, месец, а и сезонни цикли. Ето това са също решения, в които активно се работи. Електромобилността е важна част също от това. Но до тогава трябва да извървим доста път и усилия. Дай Боже, по-скоро и в България, че поизоставаме с електромобилите. Госпожо Мария Трифонова, вашата гледна точка, ще помоля за кратичко ки отговори, за да можем да дадем възможност и на хора в залата. Аз ще се съглася с господин Радев, че всъщност не може да приоритизираме да кажем кои от тези инвестиции или форми са най-важни. Те са до голяма степен взаимно свързани и в този ред на мисли бих казала, че няма как да искаме да развиваме ВЕИ технологии, да привличаме нови инвеститори, ако в тази рамка не дадем и ясен график за това как извеждаме фосилни горива от системата. Така че, от друга страна, енергийната ефективност, реформите, които са предвидени в останалите сектори, са също изключително важни. Така че не може да ги приоритизираме. Трябва да се работи в различни посоки и съответно най-важно според мен е да има график и сигурност, за да може да се знае кое, къде, кога, какво започва и как по какъв начин тези реформи или стъпки зависят една от друга. Да. Благодаря ви. Госпожо Петрова. Благодаря. Само, разбира се, безспорно по отношение на инвестиции, това са възобновяеми източници, спестяване на енергия, свързано с мрежи, това са критичните инвестиции. Със сигурност, според мен, стана ясно, че инвестиции и реформи вървят ръка за ръка, т.е. не може да имаме само инвестиции без да правим реформи или пък реформи без да имаме адекватните инвестиции. Това, което обаче аз си мисля, че тук просто се замислих в хода на дискусията, наистина
проблемите, предизвикателствата, целите са комплексни и те не могат да се случат без да са включени всички, без да има широк диалог, без да има критично участие на всички заинтересовани страни, включително и empowered stakeholders, в смисъл с съответна възможност да допринасят активно в този процес. Нищо от това, за което говорим, няма да се случи без такова активно участие на всички заинтересовани. Аз съм убедена в това и така много-много ми се иска да говорим в България за зелена трансформация като една холистична програма, която изследва всички взаимосвързани реформи, инвестиции, ефектите им. Виждам, че има озряване за това, може би още малко време е необходимо. Накрая бих искала да попитам, ако има какво да спомене в добавка, господин Любинг за неговата гледна точка за това как България може да постигне net zero level by 2050 or how to contribute. Как да постигнем нулеви нива, как да ефективно да допринесем към европейската цел чрез енергийния преход. 2050-та изглежда много далеч, но това, което трябва да се направи, е да почнем да работим още сега. И съм съгласен с всичко, което беше казано до тук, за фокуса на инвестициите. Повечето от инвестициите вече имат такъв фокус в плана за възстановяване и устойчивост и придружаващите реформи. И това трябва да се прави в следващите години, за да може да достигнем 2050 година нулеви емисии. И то, разбира се, социалния елемент не трябва да бъде забравен. Затова трябва да гарантираме, че работниците в тези региони, които са най-засегнати, за тях са положени грижи, никой не е изоставен. И разбира се, от европейска страна ние сме създали финансиране, идеята за фонда за справедлив преход. И аз наистина насърчавам България много добре да се възползва от този фонд, за да може да гарантира, че гражданите в тези райони са преквалифицирани, за да могат да поемат нови работни места в бизнес, свързан с ниско въглеродно използване, водород и други. Другият елемент, който надхвърля 2050 година, това е войната в Украйна. Тя продължава и заради това, това е основен елемент от енергийната криза. И затова отказването от руските изкопаеми горива е приоритет за Европейския съюз. Разбира се, това е свързано и с зеления пакт, който вие споменахте в началото, и това, което предложи комисията Repower EU. Трябва бързо да бъде прието всичко това от законодателите. За въпроси, моля господин Дянков, вие пръв вдигнахте ръка. Може ли да се приближите и да се представите? Благодаря ви. Апостол Дянко се казвам. Представлявам WWF България и съм също част от Комисията за енергиен преход, която работи в момента. Искам да благодаря на всички членове и на съпредседателите, които са в панела. Бих искал да кажа първо, че наистина напредък този процес, който се случва, не е напълно прозрачен. Например, не сме видели още последните версии на териториалните планове за справедлив преход. Може би някои от партньорите са ги видели, но не всички. В момента, да. Не в момента, от известно време. Както и да е това? Окей. И другото, което бих искал да кажа, е, че тази реформа 9 е изключително важна всъщност, защото тя е единственото нещо, което може да ни приближи всъщност към справедливия преход, и е много важно да помним, че всъщност това е единственият ангажимент, който има в този период. 2038 е много далеч
И също така всички знаем, че ще трябва да се наложи да се затворят поне някои от въглищните централи през това десетилетие, включително и заради качеството на въздуха. Така че въпросът ми е как тази реформа в крайна сметка ще бъде доведена до край и конкретно въпросът е кога ще има изменения в закона за ограничаване изменението на климата всъщност, който да постави тази реформа, тъй като това е в текста на плана за възстановяване и устойчивост. Благодаря. Към кой е вашия въпрос? Към госпожа Митова. Добре. Благодаря ви. Дали има други въпроси? Ще помоля, ако сте по-отзад, по подобие на господин Дянков, да се приближите, за да... Само да съм сигурен, че работи микрофона. Да, здравейте, казвам се Балин Балинов и съм част от екипа на Greenpeace България. Една от любимите ми песни на английски, преведена на български, е «Не поглеждай с гняв назад», така се превежда на български. За съжаление обаче, българската държава до момента не е направила много за енергийно бедните и този зимен период е поредния зимен период, в който много пари ще бъдат прахосани на вятъра. По официални данни около 310 000 молби ще бъдат удовлетворени, а енергийната помощ вече е в завишен размер малко над 620 лева. И отделно бяха отпуснати още 20 милиона лева в подкрепа на хора, които не са се класирали за енергийни помощи. Това прави около 210 милиона лева. За нашите гости от чужбина, това са над 100 милиона евро, които ще бъдат похарчени за няколко месеца през тази зима, най-вече за твърди и за изкопаеми горива, което аз считам за изключително неустойчиво решение на проблема с енергийната бедност. И тъй като считам, че енергийната бедност е пряко свързана и с енергийния преход, моят въпрос е, кой от вас, уважаеми панелисти, ще помага и кой ще пречи на енергийния преход? И конкретно, постигането на целите от 40% намаляване на емисиите към 2030, въглеродните емисии, и нещо, което до момента не чух, въпреки че не присъствах в самото начало и откриването на събитието, но само да напомня, че Европейската комисия предложи, Европейския парламент гласува с доста сериозно мнозинство, цел от 45% възобновяема енергия в общия микс към 2030 годината. Кой ще помага от вас и кой ще пречи? И този, който ще помага в лично качество, как ще го направи? Благодаря ви, господин Балинов. Дали има други въпроси? Здравейте, чуваме ли се така? Или да се предвижа? Чуваме ви, ако искате се и придвижете, както преценим. За разлика от преждеговорящите, съм представител на тежката индустрия, на Българската камара на химическата промишленост, конкретно на компанията Solvay. И мога с радост да кажа, че група Solvay се ангажирала до 2026 година да намали 40% въглеродните емисии, до 2030 година изцяло да излезе от употребата на въглища, до 2050 година да бъдем климатично неутрални. Не в тази връзка го казвам, а на връзка с това, че Solvay Soli, което се намира в региона на Варна, естествено се ангажирало с тези амбициозни цели и би се надявало. Има много интересни проекти, между другото, към момента разработени и започващи за употреба за енергия от алтернативни горива. В тази връзка искам да попитам 11-те региона, които по плановете за справедлив преход бяха такива и толкова на брой. Какво се случва и защо 8 от тях като че ли отпаднаха, само 3 останаха от тях? Конкретно за региона на Варна се интересувам, разбира се, защото там е моята компания, която представлявам. Благодаря ви. Благодаря ви. С оглед на времето аз предлагам да отговорим на тези въпроси, че понапреднахме голяма и панела, разбира се. Госпожо Петрова, може би от вас да започнем. И ще чуем, разбира се, перспективите и на другите панелисти. Първият въпрос, който беше зададен, е как осигурявате административно, какви са ви плановете по отношение на 40% редукция на емисиите, как това може да се контролира.
Това, което беше въпроса, доколкото разбрах, е кога планираме да представим закон за изменение на закона за климата във връзка с тези таргети. Във връзка с тези цели. В плана за възстановяване и устойчивост има ангажимент кога да бъде представено това във времето. При всички случаи такава промяна в закона следва логиката на процеса, това за което вече говорихме. Нека да оставим Комисията за енергиен преход да си свърши работата, да се видят какви са възможните модели, подходи, какви са алтернативите, да се изготви доклада, който трябва да бъде представен на Народното събрание, в крайна сметка там да се вземе решението по отношение на участието и използването на въглищата и след това съответно да се приемат необходимите законодателни изменения. От друга страна, това, което искам да кажа, което вече показаха и колегите, не бива да забравяме, че средата на 23-та година предстои актуализация на плана климата енергетика, който със сигурност трябва да фиксира тези завишени амбиции по отношение на възобновяеми източници, енергийна ефективност, декарбонизация, което също е процеса на фиксиране на ангажиментите, вече на база на данните и моделите, които със сигурност до тогава вече би трябвало да обосноват, така да се каже, това решение. При всички положения, отново казвам, че темата не трябва да допускаме това, което се случи на по-предходен етап, както чухме, да не се чувстват ангажирани всички партньори, участващи в процеса и да не са имали възможност да изразят мнение, да колаборират в самия процес на вземане на решение, защото наистина се изисква участие на всички заинтересовани страни. И по втория въпрос, да използвам, че вие имате думата, свързан с големия ресурс, който в момента адресира без реформи нуждите на енергийно бедните, въпросните 200 милиона лева извънреден бюджет, за който господин Балинов постави въпрос. Какво се предвижда там? Защото истината е, че се секат дървета и те отиват в печките на хората. Първо място, вие казахте в изложението си за 76 общини, ако си спомням, но това е много малко на фона на 3500, ако верно помна каква е административната структура на България. Наистина проблема с липсата на адекватна рамка по отношение на енергийната бедност и адекватна подкрепа на най-уязвимите, знаем, че той стои от дълго време и това, което е хубаво, че с реформата в рамките на плана за възстановяване и устойчивост и платформата с широко участие на заинтересовани страни, която създадохме Комисията за енергийна бедност и енергийна ефективност, там наистина се интензифицира диалога, обмениха се мнения, стигна се до някакви конструктивни предложения, така че аз мога да гарантирам, че съвсем скоро ще ги видим и като законодателни предложения, така че да попълним този дефицит и наистина да се направят необходимите корекции, така че да бъде осъществена адекватна подкрепа за най-нуждаещите се. Благодаря ви. Дали кой би искал също да коментира? Това са така конкретните въпроси, които се поставих. Моля? И за въглишни. Да. Разбира се. Да, аз мога да кажа, може би вие може да ме допълните, трите региона всъщност с диалог с комисията бяха определени, които са най-засегнати от процеса на преход и те са допустими по плановете за справедлив преход. Плановете за справедлив преход са качени за обществена консултация, заедно с проект на доклад за екологична оценка. Може да ги видите на страницата на Министерството, може би е и Министерство на регионалното развитие, т.е. може би е някакъв пропуск да не сте ги видели. Но за сега това са трите региона. В смисъл това е чисто да. Процеса на дефиниция. Това е затворен процес и едва ли може да се преразглежда. Макар че, разбира се, трябва да поздравим Словей Соди за това, че те са поставили съществени таргети пред тях. Да, всъщност и с проекта, който изпълнихме с подкрепа на Световната банка, видяхме, че там има нужди и че има необходимост от специфична подкрепа също, така че въпросът е съвсем адекватен, но просто като процес е приключил. Добре. Може би, да.
Господин Атанасов. Да, много се радвам, че подвинаха въпроса за енергийно бедните. Да, 310 000 са, трябва да бъдат два пъти повече и не трябва да бъдат с 3 кубика дърва за 600 лева, трябва да бъдат поне с 1000 лева компенсирани тези хора. Но не това е важното, по-важно е, че отново чухме тези 40%. Вижте, само преди една седмица или две в парламента гласуваха отлагането на либерализацията на енергийния пазар 2026 година. Ако ние продължаваме да се държим за тези 40%, което наминуло, пак повтарям, ще води до затваряне на мощности и тогава падне либерализацията, ще трябва да почнем да плащаме 4 пъти по-големи сметки за ток. Сега компенсациите за бизнеса откъде идват? Да ги попитаме. Компенсациите, които хич не са малки. Откъде идват компенсациите, за да бъдем ние на регулиран пазар? Единствената страна е в Европейския съюз, но сме на регулиран пазар и не плащаме тези огромни сметки. Ами идват от производството на електроенергия, от въглища и от АЕЦ. Оттам идват, от печалбите, които се генерират. Господин Атанасов, нека да имаме възможност да чуем и другите, защото на практика времето на панела ни свърши, но аз мисля, че ценно по тея доста чувствителни въпроси, в които разбира се баланса между ефект върху природа и така адресиране на индустриални и икономически интереси трябва да бъде намерен, да видим и за тази група от хора и те, които ни следват, какви са различните гледни точки. Дали някой би искал да допълни? Аз само бих успокоил по-скоро всички в аудиторията, в това число и господин Танасов. Не за друго, ами тук имаше и много директен поставен, направо ребром въпрос. Кой ще пречи? Кой ще работи за? Веднага се обръзва въпрос с 40% на цел. Сега аз все пак би го разделил. Самия факт, че водим дори, ако искате, и този разговор. Факта, че дискутираме и обсъждаме модели и в Комисията за енергиен преход, която впрочем е подкомисия на всъщност една по-голяма група, която е за Консултативния съвет въобще за зелената сделка. Това са все позитиви. Всъщност, дори може да прозвучи иронично, ама основните два модела, върху които се работи за електроенергиен и за мощностен баланс, извън публичния инструмент, който след като са направени траектории за тези въпросни споменати баланси, могат да изчислят евентуално карбоинтензивност. Двата модела са впрочем все на бизнеси. На засегната страна, каквито са генерациите въглищни централи, по линия на българо-американската или американо-българската, честно казвам, не знам точно как е названието там, като камера, другата на работодателските организации, както по линия на АИКБ. Тоест, тук няма противоречие. Не искаме и никой не върви с идеята да пречи. Обратно да се намери разумното решение. Аз затова и започнах с това. Разговорът продължава и добра стъпка е, че всички седат на кръглата маса на Комисията за енергиен преход и на панела тук. Прекъсвах ви, друг някой дали би искал да добави изречение? Ако не, аз искам да благодаря на нашите панелисти. Това е така фрагмент от една дискусия, която разбира се продължава в много голяма дълбочина и на експертно равнище. За мен добрата новина е, че всички искат да намерим решение, че има съгласие за това да се работи. Разбира се, са различни вижданията. Нека да имаме наблизко голямата картина за това какви предизвикателства ние адресираме, а не краткосрочните икономически резултати или частни цели, които преследваме, защото все пак трябва да отворим вратата за бъдещето, а не само за до година. Благодаря на участниците в втория панел. След 10-минутна пауза ще продължим с третия, не по-малко интересен панел, който събира съдебна реформа, справедлив преход и бизнес и иновации под една шапка. Така че виждаме се тук пак след 10 минути. Благодаря.
Здравейте отново. Бих искала да поканя всички, които така останаха за тая последна, трета, изключително важна дискусия, да седнат по местата в залата и също така да поканим участници, които са все още в фоайето. Както казах, започваме, давам началото на последния трети панел от днешната дискусия. Той е посветен на възможностите, които Плана за възстановяване и устойчивост дава на гражданите и на бизнеса. За да го преведа, ние сега ще говорим за зелена иновативна икономика, за по-добър достъп на гражданите до административни услуги и до правосъдие, чрез въвеждането на дигитално базирани решения, както и за подпомагане на социално уязвимите групи в прехода. Тези различни, на пръв поглед, теми работят заедно в контекста на зеления и дигитален преход, защото икономиката на бъдещето, както имах вече възможност да подчертая, е зелена и дигитална и за пълноценното участие на страната ни в нея е необходимо адаптиране на нормативната база и осигуряване на нужните умения на всички граждани. За участие в панела тук до мен са господин Масимо Суарди, който е директор икономики на държавите членки в Генерална дирекция икономически и финансови въпроси на Европейската комисия. Госпожа Мария Петрова, която е заместник министър на правосъдието. Павлова, извинявам се, моя е тук. Госпожа Мария Павлова. Също така госпожа Илияна Илиева, главен директор Европейски фондове за конкурентоспособност в Министерството на иновациите и растежа. Госпожа Десислава Георгиева, заместник министър на регионалното развитие и благоустройството. И господин Лъчезар Петков, който представлява Изпълнителна агенция за насърчаване на малките и средни предприятия на дискусията ни днес. Тази дискусия е особено важна не само защото България има да наваксва в иновативното си развитие. Ние чухме данните в началото на конференцията днес. Също така в използването на дигитално базираните електронни услуги, цифровата грамотност на гражданите, надежните управленски бизнес системи, стъпващи на най-съвременни технологии, са съществен елемент от националната сигурност. Един факт, който не винаги така се разпознава, когато ние говорим за такъв тип умения. И Next Generation EU е директно обвързана с приоритетите на зелената сделка, която е рамката на настоящия програмен период. Като програмата и конкретно плана за възстановяване и устойчивост на България включва стимули за икономическа и социална трансформация. Аз искам първо да се обърна към господин Суарди с въпроса какви са конкретните измерения на този аспект за икономическо развитие и справедлив преход в българския план за възстановяване и устойчивост. Thank you. Благодаря. Добър ден на всички. Нека да започна, като припомня нещо, което беше казано малко по-рано. Целта на плана за възстановяване и устойчивост е възстановяване и устойчивост. Това е и наименованието на плана. Говорим за зеленото днес, зелено в енергията, други въпроси. Но това е инструмент, който цели да повиши
устойчивият растеж в държавите членки, за да и да гарантира справедлив преход, както беше казано. И това е един от критериите за оценка, който трябва да вземем предвид, когато разглеждаме плановете на държавите членки. При България тук сумите са доста солидни, като вземем предвид последните числа за финансовото разпределение до 5,7 милиарда. Това е 8% от БВП за 2021 година. Ние смятаме, че освен инвестициите, планът може да увеличи нивото на резултатите до 2026 година с 3% и този ефект може да продължи дългосрочен план. Така че тук, разбира се, не се взима предвид и ефекта от реформите, който ще бъде вероятно по-голям. Не се взима предвид, защото ние икономистите не сме добри в моделирането на въздействието на реформите. Казвам това също, защото България е една от най-бедните държави, членки на Европейския съюз. Но също така, ако погледнем дългосрочните тенденции, процеса на конвергенция, на настигане на останалите държави, членки, беше малко разочароващ, бавен. Така че една мярка за успеха на плана, и това се отнася за всички граждани на България и бизнеси, това ще бъде увеличаването на потенциалния капацитета за потенциален растеж и ускоряването и процеса на ускоряване и настигане на останалите държави членки. Разбира се, енергията е важна, енергетиката е важна тема. Искам да спомена и три други важни аспекти. Такъв е реформите, които ще се направят, които ще направят администрацията по-силна. Има различни подобрения, ще бъдат направени в административните институции, по-добър достъп до правосъдие, по-ефективна правосъдна система. Но подробностите ще ги сподели заместник министъра. Също борбата с корупцията, също има мерки срещу изпирането на пари и по-добро управление на държавните предприятия, които са важна част от икономиката в България. Има и реформи, които целят да направят пазарите по-конкурентни, включително обществените поръчки, процедурите за несъстоятелност, както за бизнеси, така и за физически лица. И това всичко ще направи бизнес средата по-благоприятна за инвестиции, както на страна на местни инвеститори, така и на чуждестранни. Всички тези реформи са много важни и те са свързани с цифровизацията в публичната администрация. На второ място, планът включва много големи възможности за финансиране и за гражданите, и за бизнеса. Това вече беше споменато по-рано. Например, за гражданите това е... Извинете, това е голямото финансиране за реновация, енергийна реновация. Около 100 милиона има за бизнеса в плана, насочени към промишлените предприятия, но също има и финансиращи финансови инструменти за малки и средни предприятия. Така че това ще бъде под формата на както на грантове, така и на заеми. И тази подкрепа е насочена към изпълнението на целите от една страна, но също така дава възможност на бизнес сектора да се модернизира, да стане по-зелен, по-цифров и по-иновативен.
третия важен елемент, това са реформите, които ще доведат до по-добро социално приобщаване и вече беше споменато по-рано днес. Например, реформата за минималния доход, също социалните услуги и всички мерки за подобряване на достъпа до здравеопазване. Освен това, има и важни мерки в сферата на образованието, както и системата за образование, така и уменията и социални иновации. Така че планът ще подобри за капитала в страната, човешкия капитал, физическия капитал в страната, също отговаря на различни препоръки, проблеми, които са идентифицирани и затова това е една възможност да се тръгне по една много дългосрочна траектория. Много благодаря, господин Суарди. Към вас с въпроса, какъв е напредъка по законодателните реформи в правосъдието във връзка с ангажимента, който не имаме по заложената програма на ПВЛ. Моля. С гордост мога да заявя, че настоящия екип на Министерство на правосъдието е изпълнил в цялост ангажиментите, които има по националния план за възстановяване и устойчивост. Заложените в плана реформи в областта на върховенството на правото имат за цел да продължат усилията за реформа в съдебната система. Същите са насочени към гражданите и бизнеса и целят най-вече повишаване на достъпа до правосъдие чрез разширяване обхвата и представителството на кръга на лицата, облекчаване на бизнеса и гражданите чрез цялостно въвеждане на електронното правосъдие, включително и по административни дела, като предвиждаме да има мониторинг за прилагане на правилата чрез изготвяне на съответните анализи, създаване на условия за привличане на нови инвестиции чрез осигуряване на среда, нетолерантна към корупцията, чрез промени, които предлагаме в антикорупционния закон на Комисията на противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество, а именно изграждане на ефективно функциониращ политически и финансово независим орган за борба с корупцията, както и разработване на законодателство, целящо защита на лицата, които подават сигнали за нарушения. Искам да заявя, че всички законопроекти, които са подготвени, са минали през Министерски съвет, през широко обществено обсъждане. Получили сме положителни становища и по-голяма част от тях вече са внесени в Народното събрание, като някои от тях са минали и първо четене през Правна комисия. Следим и сме много щастливи за добрите новини от вашето ведомство. Ще имаме възможност после да коментираме и с гостите, но ми се иска сега да се обърна към госпожа Илияна Илиева, която е главен директор на, както казах, за европейски фондове и конкурентоспособност към Министерството на иновациите и растежа. Знаете, че темата за иновациите е моя лична кауза и така в годините съм посвещавам голяма част от личния ми опит и усилия в посока на това да се подобри стартъп и предприемаческата среда, да се подкрепи иновативната наука. Моля, кажете докъде сме с така планираните реформи и изпълнението им. Знаем, че има резервирана територия за сила в екселенс, печат за върхови постижения, която се чакаше от септември месец. Има доста амбициозни програми за STEM, центрове, за които говори господин Пеканов. Да не отнемам от вас тази територия. Моля да кажете вашата перспектива.
Благодаря. Специално за иновации има предвидена специална програма по плана за възстановяване и устойчивост, която изпълнява нашето министерство в размер на 118 милиона лева. И тя наистина е насочена към предприятия, получили печат за върхови постижения по Хоризонт 2020 и Хоризонт Европа. Това е нещо ново в този програмен период, ако мога така да кажа, или към настоящия момент, което досега не беше възможно и не се беше случвало. И за нас е изключително добра новина, че вече можем да предоставим директно финансиране на предварително одобрени предприятия за тяхните иновативни дейности, като ние ще ги финансираме изцяло така, както ги одобрила Европейската комисия. И добрата новина е, че сме в много напреднал етап на подготовка на тази процедура. Очакваме, може би до седмица, да обявим за публично обсъждане, където очакваме и съответно коментари, и след това вече ще може да бъде възможно тези предприятия да кандидатстват и да получат финансиране, като самото кандидатстване ще бъде изключително облекчено и ще се позовем на оценката на Европейската комисия. Допълнително имаме и доста други програми по плана за възстановяване и устойчивост, които не са чак с такава иновативна насоченост, но пък изцяло подпомагат българския бизнес. Тук е момента да спомена, че първата процедура, която беше обявена по плана за възстановяване и устойчивост на национално ниво технологична модернизация в предприятията за 260 милиона лева, тя вече е в втория етап на оценка. Изключително сме напреднали. До края на годината ще имаме първите одобрени фирми, по които ще бъдат финансирани именно по тази процедура. Втората процедура, която в момента тече кандидатстване по нея до 19 декември, тя е за информационни и комуникационни решения и технологии, киберсигурност в малки и средни предприятия. Бюджетът е 30,6 милиона лева. До момента са подадени над 3000 проектни предложения за 63 милиона лева, което до 19 декември очакваме още по-голям интерес. Има още две процедури, които ще бъдат грантови именно по програмата за икономическа трансформация, така очакваната процедура за изграждане на ВЕИ мощности с батерии за локално съхранение. Бюджетът е 200 милиона лева. Също сме в изключително напреднал етап на подготовка. Очакваме, може би, до две седмици да я обявим за публично обсъждане и до края на годината за кандидатстване. И последната, която е грантовата, тя е за кръгова икономика, която е изключително важна. Започваме и по нея подготовка на документите за кандидатстване и се надявам януари месец да бъде отворена и тя за подаване на проектни предложения. Много ви благодаря също и за това, че така в сравнително стегнат режим сте подготвили тези процедури, за да можем да се възползваме като държава в също така предизвикателните срокове до 26-та за това да бъде подкрепен бизнеса с ваша помощ. Сега може би ще сменим темата към едно друго предизвикателство. България продължава да изпитва дисбаланси в своето регионално развитие и знаем всички, че у нас се намира най-бедния район в Европейския съюз, Северозападния. Моля ви, госпожо Георгиева, да кажете какви възможности за регионално развитие дава плана за възстановяване и устойчивост. Благодаря ви. За съжаление, не само един, но два всъщност от най-бедните региони са в България. Северен Централен също вече върви в тази посока. Нашето Министерство на регионалното развитие и благоустройството има така отговорност в плана за възстановяване на устойчивост в посока на енергийна ефективност. Тоест, това са мерките, които най-вече подпомагаме по отношение на развитието на регионите. Но тема, която се посреща от изключително с висок интерес от гражданите и бизнеса, не за друго, защото имахме няколко, бих казала, нулеви години, също така съчетани с кризи.
И не на последно място в дневния ред на обществото ни, знаете, цените на електроенергията са с особено значение. Така че виждаме, че и гражданите и бизнеса осъзнаха колко е важно инвестицията в енергийна ефективност. Това, върху което работим, са мерките за подпомагане на енергийна ефективност на жилищните и нежилищни сгради, в частност на сградите на малкия и среден и голям бизнес. В момента сме на етап подготовка на финалните варианти на поканите за кандидатстване, т.е. съвсем скоро, още този месец, гражданите и бизнеса ще могат да започнат да подават своите заявления за подкрепа. Съсредоточихме се в последния един месец върху една много сериозна кампания за така, привличане на всички заинтересовани страни в общественото обсъждане. Постоянно имаме разговори с браншовите камари, включително днес. Утре продължаваме, като идеята ни е да дадем достатъчно информация на всички, които ще участват в този нелек процес на обновяване на сградния фонд, било то жилищен или нежилищен. Трябва да ви кажа, че срещаме голямо разбиране и както камарите на енергийните аудитори, проектантите, строителите, така и самите граждани, виждаме, че са в голямо очакване и са на разположение да обменят с нас идеи, така че да направим, структурираме поканите по начин, по който най-добре отговаря на нуждите. Също така се съсредоточихме усилията си към една сериозна информационна кампания, която няма да спре и след публикуването на поканите. Осъзнаваме, че и за жилищните сгради, и за бизнеса тази информация е изключително важна, като до голяма степен ще разчитаме на капацитета на местно ниво. За тези от вас, които не знаят, жилищното обновяване ще реализираме в сътрудничество с местните власти. Така че всеки от вас и тези, които ни слушат, които са заинтересовани от тези мерки, апелът ни е първо да се обръщат към общинските администрации, които разполагат с цялата информация и които ще и са готови да подпомогнат процеса от ден първи, т.е. от структуриране на сдружение на собствениците до подготовка на обследвания, подготовка на заявления за кандидатстване. Т.е. постарахме се там, където има най-голяма дупка от към капацитет, т.е. невъзможността на сдруженията за собственици да са достатъчно активни в привличането на европейски фондове, да привлечем опитните местни администрации, които бих казала, че придобиха доста капацитет в последните 10 години в изпълнение на европейски проекти и проекти от националните програми. Тук е важно да се отбележи, че и за бизнеса, и за гражданите обновяването ще бъде свързано с една интегриране на енергоспестяващи мерки, включително и възобновяеми енергийни източници. Ще разчитаме много на амбициозност, т.е. минимум клас Б, постигане при енергийно обновяване, а също така прилагане на зелени обществени поръчки, екосъобразни материали и услуги. Т.е. това е един нов елемент, който всички граждани трябва и бизнес да, бих казала, да припознаят като ново изискване. Самата комисия така ни залага много високи стандарти с принципа за ненанасене на значителни вреди в инвестициите на всяко едно евро в рамките на плана за възстановяване и устойчивост и ние сме така работим в посока да промотираме тези нови принципи, които са важни за българската икономика да стане по-зелена. Аз имам един допълнителен конкретен въпрос към вас. В България 2,8% от използваните материали се преизползват, като говорим за кръговоз. И разбира се, то има отношение към много различни потребители, производители, така и съвместното им участие, но има ли Министерството ви специфичен фокус по отношение на това да бъдат стимулирани общини, предприятия, различни други участници, включително домакинства, в посока на това да тези отпадъци, които са и материал, включително битови, включително от храна, да не говоря и за индустриалните, да влезнат обратно в като ресурс, какъвто те са,
за преизползване и съвсем накратко да кажете, ако имате такива инициативи с или без плана, как това изглежда, би било интересно. За това споделих, че насърчаваме именно зелените обществени поръчки, използването на такъв тип ресурсна ефективност във всеки един момент от изпълнението на инвестициите, така че да насърчим и кръговата икономика. А чия е отговорността за създаване на инфраструктура? Ето, примерно, аз като гражданин искам да знам къде мога да изхвърля своя биологичен продукт. В сътрудничество с местните власти. За това и ние ги считаме като ключов фактор в изпълнението на нашите инвестиции. Да. Вие знаете, че те са на входа на изхода на много процеси, така, така че насърчаваме този диалог да. С гражданите. Добре, оставям тази допълнителна дискусия, защото много ни се иска, разбира се, да чуем от господин Лъчезар Петков, който е директор дирекция интернационализация на Изпълнителната агенция за малки и средни предприятия в България. Какви са техните планове? Ние знаем, че гръбнакът на европейската и на българската икономика са именно малките и средни предприятия. Но нашето впечатление е, че те са тези, които изпитват и най-сериозни затруднения да така догонят да в дигиталния и зелен преход. Много е ценно, че има програми, ние чухме за това в тяхна подкрепа. Затова, господин Петков, кажете накратко от перспективата на работата на вашата агенция, какво се случва, как ги подкрепяте, какво се предвижда? Благодаря ви. Както знаете, сред основните приоритети на агенцията, това е подобряване на конкурентоспособността на малките и средни предприятия, подпомагане на стартапите и реално функциониращите малки и средни предприятия, като нашата цел е да ги направим по-иновативни, бих казал, ориентирани към износа и съответно да бъдат създадени подходящите условия в тяхното развитие чрез получаване на по-добро финансиране. Разбира се, това става по няколко начина, като основния, бих казал, това е така да се каже, образоването на тези малки и средни предприятия, което се осъществява по няколко начина. На първо място, разбира се, това са всякакви семинари, било то на живо или чрез интернет. В това отношение получаваме много сериозна подкрепа от Министерството на външните работи, както и от Министерството на иновациите и растежа, към което ние сме, но и към бившия ни титуляр Министерство на икономиката. Така, например, ще дам само два примера. Наскоро, през тази година, с участието на зам-премиер Пеканов и министър Пулев, агенцията организира две изключително мащабни информационни изяви, където и бе представен плана за възстановяване и устойчивост на България. Тези две изяви привлякоха над 2000 души от малкия и среден бизнес. Освен това, разбира се, това, което правим, и то бих казал доста успешно, това е включването на въпросните малки и средни предприятия в различни видове търговски мисии в чужбина и участието им в различни експозиции, панаири и т.е. те сами да могат да се докоснат до източниците, да направят своите контакти и съответно осъществят позитивно своята дейност. Така, ще дам един друг пример. През настоящата година агенцията осъществи един пилотен проект, така наречената схема с ваучерите,
която бе основно предоставяне на IT услуги на малки и средни предприятия, в които 516 такива предприятия получиха съответните ваучери, които ги подпомогнаха в процеса на тяхната дигитализация. Освен това, разбира се, имаме и обратната връзка, т.е. стараем се да привличаме максимално малки и средни предприятия от чужбина, било то чрез организиране на различни видове форуми. Така, например, ще дам само в миналия понеделник, знаете, че беше бизнес форума по Централноевропейската инициатива. Миналата година беше съответно бизнес форума по инициативата Трите морета, където много, освен, разбира се, държавни представители, но много частни фирми изпратиха своите хора и те направиха много добри контакти. Така че това е само част от дейността, но разбира се... Да. Много ви благодаря. Всъщност имахме възможност да чуем и за програмната рамка, която Министерство на иновациите и технологиите развива. Сега бих искала да дам възможност времето понапредна. Вече сме отдавна в тази зала. Бих искала да дам възможност за въпроси от публиката. Аз също имам някои, които съм се сетила, докато ви слушах, но... Моля да се представяте. Кратки въпроси. Моля, госпожата в тъното. Благодаря ви. Казвам се Татьяна Райкова. Представител съм и собственик на частна образователна институция. Въпросите, които имам, може би са към госпожа Илияна Илиева и Лъчезар Петков. Господин Лъчезар Петков, става въпрос за един парадокс, който искам да споделя и да отправя един апел, ако е възможно, той да бъде по някакъв начин оправен. Госпожа Илиева сподели за процедурите, които в момента са отворени, за технологична модернизация в предприятията, интерактивни решения, киберсигурност в предприятията. Но какво се случва? Частните образователни институции са по смисъла, юридически смисъл, търговски дружества, които са създадени спрямо Търговския закон на България. Същевременно те са институции, подчинени на Министерство на образованието и науката и изпълняват държавни политики. По тези процедури нашите надежди бяха много големи в този план за възстановяване и устойчивост, тъй като също пострадахме от COVID. По тези процедури сектор образование е изключен като бенефициент. Същевременно Министерство на образованието ни отговаря, че ние не можем да получаваме средства през Министерство на образованието, тъй като сме частни дружества. И тук вече влизаме в един парадоксален кръг, в който ние сме изключени от възможност за кандидатстване по тези процедури. Въпросът ви е ясен. Той е доста конкретен, може би не съвсем конкретно свързан с ПВО, което ни е темата. Но ако имате още въпрос, ще ви помоля кратко да го зададете. Формално времето на конференцията свършва сега. Да, от мен така, това да имаме, благодаря да дам възможности на останалите. Много благодаря. Съществен въпрос. Заповядайте. Благодаря. Инна Цветкова, Институт кръгова икономика. Като членове на комисиите към Консултативния съвет по зелената сделка, с колегите ми сме обезпокоени за това, че реформите и законовите промени сякаш така са фокусирани основно върху постигане на мерките, заложени в ПВУ, а не върху цялостна промяна и един структуриран последователен подход към зеленият преход на българската икономика. В тази връзка конкретно комисията за кръгова икономика и иновации беше свикана само веднъж през лятото. Тогава основна тема на дневен ред беше водородната икономика, която отново имаме срокове, имаме таргети, в които трябва да бъде дефинирана, но
темите за кръговост, за иновации, които са основна предпоставка и за капацитета за растеж, за който господин Соларди спомена, остават на заден план. Не искам да апелирам в тази връзка отново да бъдат свикани тези комисии, защото дискусията е важна и на правителствено ниво оставам с впечатление, че тези теми остават на заден план. Имам и въпрос към госпожа Илиева, към госпожа Георгиева във връзка с финансирането за кръгови проекти, за зелени инициативи, които споменахте. Има ли ясни критерии за това кога един проект е наистина зелен, какво се счита за кръгов бизнес и такъв модел? Дали са заложени в вашите програми някакви ясни мерки, които да отличават тези проекти от така напоследък greenwashing инициативите, които целят просто да привлекат средства от европейските фондове? Благодаря. Дали има друг въпрос от залата? Ако не, ще помоля да адресираме двата въпроса. Първия, защо частните образователни центрове не са включени в тези процедури. Към вас, госпожо Илиева, беше този въпрос. Кой друг би искал да вземе отношение? Да, ще се опитам да отговоря на въпроса специално за процедурата за ИКТ решения и киберсигурност в малки и средни предприятия по плана за възстановяване и устойчивост. Наистина сте изключени като от обхвата на тази процедура, но това е с оглед демаркацията именно с програма образование. Въпреки това, вие не сте съвсем недопустими, защото аз тук бях изключително лаконична в информацията, която представих, тъй като темата е специфична. Но Министерство на иновации и растежа и по-специално главна дирекция Европейски фондове за конкурентоспособност изпълнява и много други програми и мерки. Така да кажа, ние сме управляващ орган по две нови програми в програмен период 2021-2027. Едната е конкурентоспособност и иновации в предприятията, другата е с едно много дълго име, но накратко да кажа за научни изследвания, иновации и дигитализация. Като цяло и в двете програми има процедури, в които вие бихте били допустими. Например, да кажем, имаме процедури за иновации в предприятията. Такива ще има много скоро, ще се отвори за разработване на иновации в предприятията още в края на тази година по програма конкурентоспособност и иновации, която вече е официално одобрена от Европейската комисия. И след това в края на следващата година ще има и за внедряване на иновации в предприятията. Тук няма ограничения от гледна точка на кода на икономическа дейност. По-скоро тук са допустими всички предприятия, които отговарят на тематичните области на стратегията за интелигентна специализация. Така че бихте могли да намерите място именно в тези две процедури. Отделно ще имаме процедура, която ще е за семейни предприятия. Отново по програма за конкурентоспособност и иновации в предприятията. Там също не предвиждаме ограничения. Евентуално бихте могли да видите какви ще бъдат критериите и какви всъщност ще са дейностите, като дейностите най-общо ще са за технологична модернизация, отново в такива семейни предприятия и предприятия от занаятчийския сектор. Друго, аз предполагам, също, че са публикувани, се публикуват периодично. Не, все още не, но да. Ще има такава индикативна годишна работна програма, в която ще бъдат заложени за цялата година мерките по съответните програми в новия програмен период. Друго, което също може да се възползвате по другата програма, която очакваме всеки момент одобрение от Европейската комисия, ще има ваучерна процедура за малки и средни предприятия, където в сътрудничество с научни организации, предприятия от областта на образованието ще могат отново да изпълняват иновативни дейности в полза на малките и средни предприятия. Освен това, аз не споменах, че има и доста финансови инструменти, които ще се изпълняват както през плана за възстановяване и устойчивост, така и през програмите. Тези, които са през плана за възстановяване и устойчивост, имаме и дългови и дялови инструменти. В момента се подписва
Тоест беше подписано споразумението за дълговите между България и Европейската комисия. Предстои много скоро да подпишем и такова споразумение с Европейския инвестиционен фонд по отношение на дяловите инструменти, където в момента се отстраняват някои детайли, където също може да видите какви евентуално процедури, т.е. не процедури, а какви възможности ще има именно за вашето предприятие. Допълнително през фонд на фондовете също ще има доста финансови инструменти, като тук при тях интересното е, че за първи път този програмен период всъщност ще има и такова кръстосано финансиране между финансов инструмент и грант. Следете информация, която публикуваме. Имаме Facebook страница, имаме интернет страницата на МИР, качваме постоянно актуална информация и надявам се, че ще се разпознаете в някои от нашите мерки. Много благодаря. Това беше изключително полезна, практична информация и съм сигурна, че тя така е била от полза и за други от участниците, които са в залата. Може би към вас, госпожо Георгиева, по втората тема за кръговостта и така, къде е баланса между това ние да отговорим директно на изискванията от Европа и това ние да използваме тази програма като инструмент да решаваме национални стратегии и разбира се приземено какви конкретни мерки от ваша перспектива, вашето ведомство и други предприемат по отношение на кръговостта, ако правилно преведох въпроса. Аз бих разширила темата малко по-общо за принципа за ненанасене на съществени вреди, тъй като той обхваща и ресурсната ефективност и всички други аспекти. Това не просто ще бъдат критерии, това са минимални изисквания хоризонтално за всички, а не само в поканите, които МРРБ е подготвя, но това всяка една институция в България, която участва в плана, е ангажирана в това да предостави конкретни указания. Ние върху това работим. На всеки един етап хората трябва да знаят и при подготовка на проекта, и при неговата реализация, какво означава това, какви са минималните изисквания, които трябва да осигури. Тоест това ще бъде най-хоризонтална мярка, така че да осигурим този принцип на всяко едно ниво на изпълнение. Надяваме се, че това ще даде добър старт и на последващи инвестиции, тъй като в новия програмен период всички инвестиции по кохезионната политика също ще се изпълняват на този принцип и това ще бъде първата ни практическа така, практически опит в това да научим и нашите бенефициенти да използват по екологосъобразни методи, услуги и така нататък процеси. Добре, благодаря ви. Ако имате някакъв коментар за финал на срещата ни, виждам, че няма в момента конкретни коментари или въпроси от залата. Заповядайте, ако не, аз ще сложа финала. Ние в Министерството на правосъдието вярваме, че цялостната дигитализация на съдебната власт, предприятите мерки за ефективна борба с корупцията, адекватното преразпределяне на натоварването на съдилищата и не на последно място облекчаване на процедурите по несъстоятелност, значително ще допринесат за създаване на среда, която да осигури нискорискови възможности за бизнеса и за гражданите. В процеса на планирането и реализирането на инвестиционни проекти в страната, като бих казала, че ние нашата работа я свършихме, сега образно казано топката е в полето на Народното събрание и се надявам, че депутатите ще подходят отговорно към задачата и в най-кратки срокове ще разгледат внесените законопроекти. И ние се надяваме така и ще ги търсим за това. Само две думи. Просто исках да спомена, че всички колеги, които се занимават с малки и средни предприятия, всички наши проекти, които са отворени, можете да ги видите на нашата уеб страница, така че просто следете я. Мистер Суарди, Илона Сейфюр, но... Господин Суарди, само искам да кажа, че ми беше много приятно да чуя много конкретни примери за
реализацията. Това е много добре. Това ми дава увереност, че цялостният план ще бъде успешно реализиран. Благодаря много. С това завършваме днешното интензивно събитие, в което в рамките на половин ден се опитахме да минем през всички аспекти на една много комплексна програма. Българския план за възстановяване и устойчивост. Ние знаем, че близо две години той беше дебатиран, подготвен, балансиран. Това е най-добрата рамка, която можеше да се постигне за България. И ако има нещо, което ми се иска да остане от следния ден, аз съм много окуражена от това, че така бяха представени съвсем конкретни параметри на прогрес, на реформи, на подготовка, на процедури. Но това, което трябва да държим много близко в нашето съзнание, е, че 26-та е крайната дата и нямаме никакви възможности да се бавим допълнително. Ние загубихме малко време да финализираме така варианта, който в момента е одобрен от комисията. Така че, разбира се, гледаме към институциите с приоритет, гледаме към парламента също, доколкото законотворчеството зависи от тях, но аз лично мисля, че всички можем да допринесем. Тази задача изисква от една страна експертност, от различен профил знание, кросдисциплинарно знание. От друга страна, тя изисква подкрепа и мотивация на всички участници в обществения процес, на всички заинтересовани страни. И това, че ние седим сега от двете страни, едните на подиума, другите в залата, не ни прави различно ангажирани и така с възможност да допринесем. Сигурна съм, че които са тук, всички допринасят по един или друг начин. Казвам го по-скоро метафорично. Така че да си пожелаем да се възползваме от тази изключително ценна трансформационна програма, която открива много възможности за бъдещето на България. Възприемем, че тези два прехода в едно, дигитален и зелен, са инструментариума на това на какви параметри ще стъпва мярката за качеството на утрешния ден. И да бъдем отговорни и допринасящи в този процес. Благодаря на всички, които взеха участие, на панелистите от последния панел, на тези, които бяха днес по-рано тук и разбира се на изключително така внимателно и активно включващата се публика днес. С тази енергия ще продължим утре да работим по същите теми и задачи. Благодаря ви и приятна вечер на всички.